Добро утро! Днес денят започва малко необичайно. Бързам да ви кажа, че Христина, с която обичате да започвате сутрините си, е съвсем добре, но тъй като има съмнение, че е контактно лице, е нужно според правилата днес да остане вкъщи и за това ще я замествам аз. Така е, COVID преобърна света ни с главата надолу. С тревога следим какво става в болниците и от какво имат нужда и медиците, и пациентите. Тази тема ще ви представим с включване от болницата в Карлово. С разговор тук в студиото с кардиолога професор Борислав Георгиев ще включим и доктор Мазнейков, който е управител на частна болница. Как корона кризата ще се отрази на икономиката и в частност на енергетиката, ще има ли отново помощи за семействата, за това ще говорим в студиото след 8 с министър Теменужка Петкова. Във всички медии и в социалните мрежи още отекват реакции след избора на Джо Байден за президент на Съединените щати. Ще коментираме темата и в студиото. А кои са другите водещи новини днес? Сега ще разберем от Юлия Наева. Здравей, Юле! Здравей от мен, Доби! И при нас основен акцент днес ще бъде корона кризата, като традиционно в понеделник данните са по-малко са заразените, но при по-малко направени тестове, въпреки това остава висок процент на заразените в страната. Ще съобщим след малко колко точно са те. Португалия. Ще погледнем и към Португалия, която е поредната страна, която затяга контрола в опит да овладее пандемията и отзвукът от резултатите в Съединените американски щати и новия стопанин на Белия дом, Джо Байден. Така накратко изглеждат акцентите по света и у нас. Няма как да минем без тази водеща новина. Както вече казах, ще я коментираме и тук с анализатори в студиото. Спортните новини тази сутрин ще ни представя Иво Бързаков. Добро утро! Добро утро! Ще започнем спортната емисия с това, което се случва в ЦСКА. Бруно Акрапович ще бъде новият треньор на червените. Той трябва да подпише договор в днешния ден или в следващите дни, за да стане част от щаба на червените. За това ще говорим най-вече в спортната емисия. Иначе имаше и доста интригуващи мачове, но за тях малко по-късно. Благодаря ти. Денят започва с приятно есенно време. Поне на мен така ми се стори към 4:30 сутринта. Но видях, че в следващите дни се очаква някакво захлаждане, май след сряда. Така ли е, Влади? Влади Ковачев ще ни представя времето днес. Добро утро. Да, добро утро. Първо акцентираме върху мъглите, които за пореден ден ще се образуват на много места в страната. В равнината част ще останат и след обяд, в по-голямата част от деня. В близките дни действително предстои захлаждане и то е свързано и с тези мъгли. На местата с по-трайни мъгли или облачност температурите ще са доста по-ниски, отколкото в останалите части от страната. Ще чуем подробностите след малко. Благодаря ти. Сега е време за новини. Понеделник сутрин денят започва. Каква ще бъде енергийната политика на правителството във време на световна пандемия? Гост министър Теменужка Петкова. Съединените щати избраха Джо Байден за президент. Какво следва? Дискусия в студиото. Кой ще лекува заразените с коронавирус в Карловската болница, след като лекарите там обявиха, че са на края на силите си, наживо от лечебното заведение. Как COVID-19 влияе на хората с сърдечно-съдови заболявания и стигнаха ли безплатните противогрипни ваксини до възрастните хора? Сега продължаваме, видяхме някои от водещите теми, но сега продължаваме с още малко детайли, свързани с основни новини от вчерашния ден. Следващите кадри са от кръвния център в София, който вчера отвори за пореден уикенд извънредно, заради опашка от желаещи да дарят кръвна плазма за поредния заразен лекар. За желанието на хората да помогнат, но и за пречките да го направят, вижте следващия репортаж. За тези хора няма пречки. Още преди отварянето на кръвния център, те вече бяха там. Всеки със своя лична история за борбата с COVID. С юни месец бях в тежка форма на COVID. Много трудно ми беше. Успели да преборят вируса и днес помагат на доктор Радев, кардиологът от Разлог, който от март лекува пациенти с COVID. До миналия петък. Състоянието първоначално беше с леко неразположение. Съпругата му също е лекар, но карантиниран вкъщи, докато той е в окръжна болница в тежко състояние. Последно ми писа сутринта към 8:15, че е изкарал изключително тежка нощ, но се бори. Чули от Фейсбук, от приятели, от други лекари, днес в кръвния център даряваха плазма за него. И сме една голяма група от Разлог. Има хора, които дойдоха и от
Тулбукин, Шумен, от северо-источна България са тук. И сигурно са станали по-рано от нас. Дойдохме от Пловдив. Други даряваха за свои близки, за приятели на приятели или за непознати, просто защото знаят, че могат. Когато се касае за живот, трябва да се реагира. Сега, който може, защо да го направи? Все още пътят до дарението е малко по-дълъг, отколкото е удобно. Наредбите позволяват даването на кръвна плазма да става само в кръвните центрове. Те са 5. От тях само един работи. В другите 4 липсва техника. Такава скоро ще бъде доставена във Варна. В Пловдив ще чакат поне до края на месеца. А на другите места още не е ясно. И все още ще се разчита на добрата воля на дарителите да пътуват километри. И не ви се стори твърде дълъг пътя да дойдете от тази тук? Не, разбира се. Щом трябва да помогнем. Да. Няма никакви граници. Не мисля, че и по-далеч да беше бихме дошли. Сдружението, което организира даренията на плазма, ще поиска здравният министър да позволи даренията да стават и в болниците, които имат отделение по трансфузионна хематология. Ако министърът разреши и тези отделения бъдат оборудвани, местата за даряване биха се увеличили с поне 19. В тези 19 може би има друг чакащ по спешност пациент. Тук ние не говорим за това дали е доктор Радев или някой друг. Той страда в момента, той се бори да оцелее. И твоята кръв, моята кръв може да помогне, защото да сме безучастни. От сутринта до излъчването на този материал още един лекар във Варна чака спешно плазма. И едва ли ще обвини пациентите си, че е заразен. Както е в лекарското семейство на доктор Радев. Вероятно причината е в нас, че ние не сме се пазили достатъчно. И вероятно точно някой от излекуваните му пациенти, пътуващ до София, ще му помогне. Още за даряването на кръвна плазма ще разберете, ако останете с предаването ни от нашия разговор след 8:30. От утре учениците от 5 до 7 клас в две училища в Пловдив преминават на дистанционно обучение. Основното училище Княз Александър I и средно училище Христо Г. Данов са първите в областта, които за седмица ще преподават изцяло в електронна среда. Защо се стигна до това решение, вижте в репортажа. 9 учители в болнични и 2 класа карантинирани ученици. При такава ситуация директорът на основно училище Княз Александър I избира учениците от 5 до 7 клас да преминат на обучение в електронна среда, без да е необходимо указание от РЗИ или решение на областния кризисен щаб. Имам доста болни колеги, което създаде проблем с организацията на учебния процес. Наложи се да използваме съдействието на Пловдивския университет, за да ни подпомогнат с колеги студенти, т.е. там, където са студентските практики, за да можем да се справим. Отделно имаме и карантинирани деца заради заболяване на родителите, както и деца с положителни COVID проби. От тази седмица рязко е скочил броят на заявления за индивидуално дистанционно обучение на отделни ученици. В училището е проведена анкета сред родителите и повечето са за онлайн обучение. Общественият съвет също подкрепил идеята. Децата 5-7 клас показват, че могат да се справят самостоятелно, т.е. достатъчно отговорни са и ангажираността им от учителите също е на доста добро ниво, така че смятам, че няма да има пропуски като цяло в обучението. Така 17 паралелки от 5 до 7 клас ще учат първоначално поне седмица в електронна среда. Седмичната програма се запазва, само часовете ще са по 30 минути. В сайта на училището се припомня задълженията на родителите да съдействат за спазване на правилата и да осигуряват редовното участие на детето си в занятията. Подобна ситуация, смятам, че обучението в електронна среда за кратко дори може да се окаже по-ефективно, отколкото физическото посещение, ако има много страхове, ако има стрес или ако има отсъстващи учители. В Пловдив още няколко училища с прогимназиални класове провеждат процедурите за преминаване към дистанционно обучение, съобщиха от регионалния инспекторат. В Европа рекорд на брой на заразени, затягане на мерките и отново на места протести. В Словакия продължава общонационалното тестване за коронавирус. Миналата събота и неделя от тествани 2/3 от жителите на страната, 1% дадоха положителни проби. Кампанията е доброволна, но който откаже е поставен под карантина. В Словакия днес мина вторият кръг от кампанията с антигенни тестове за коронавируса.
Те се правеха само в районите, където са заразени над 0,7% от населението. Можеха да участват и хора, които не са се явили през миналия уикенд. В кампанията мобилизираха десетки хиляди медици, доброволци, чиновници и полицаи. Тестването протича гладко. Така е навсякъде в град Жилина. Отворени са всички пунктове. Подлагането на антигенен тест е доброволно, но за всеки, който не се включи в кампанията и няма отрицателен PCR тест, има ограничения. Той трябва да прекара 14 дни в изолация вместо обичайните 10. В това време не бива да ходи на работа, но може да пазарува продукти от първа необходимост. В другите магазини и редица публични места се изисква отрицателен тест за коронавируса. Искаме сертификати на случайен принцип. Хората не възразяват, показват ги с готовност и ние благодарим. Щом е нужно, трябва да имаме сертификат. Иначе не можем да влезем тук. Словакия е сред по-слабо засегнатите от пандемията европейски страни, но в последно време случаите нараснаха. Тепърва ще се разбере дали масовото тестване ще ограничи разпространението на заразата. В Съединените щати действащият президент Доналд Тръмп все още не е признал загубата. Джо Байден вече има пък първи планове за това какви промени трябва да се направят. И някои от тях ще бъдат обявени още днес, част от тях свързани с борбата с коронавируса. В страната имаше и протести, но не се стигна до напрежение. Вижте материала. Нека си дадем шанс един на друг, обърна се Джо Байден към негласувалите за него. Пред ликуващи привърженици в Уилмингтън, Делауер, победителят обеща да е президент, който не вижда червени и сини, а само Съединени щати. Байден получи 74 милиона гласа, повече от всеки кандидат президент в историята. Време е да оставим грубата риторика, да смъкнем градусите, да се видим и чуем отново един друг. За да постигнем напредък, трябва да престанем да се отнасяме към нашите опоненти, като към врагове. Те не са врагове, те са американци. Демократът обеща да сформира комисия за противодействие на коронавируса, така че да е готов да прилага решения от деня на инаугурацията си през януари. Този план ще бъде изграден на научна основа със състрадание, съпричастност и загриженост. Няма да пожаля усилия или решителност за справяне с тази пандемия. Джо Байден представи избраната за вице-президент Камала Харис, която е първата жена, но и първата чернокожа американка с азиатски корени, която поема поста. Тя обяви настъпването на нов ден за Америка. Избрахте надежда и единство, порядъчност, наука и да, истина. Избрахте Джо Байден за следващия президент. Пътят напред няма да е лесен, но Америка е готова. Джо и аз също. Страната стана сцена на спонтанни прояви на радост сред привържениците на Байден в столицата и големите градове, докато президентът Тръмп повтори предишните си твърдения за опорочен вот. Компанията Twitter обозначи посланието му като спорно, но избирателите му подкрепят тази теза. Като в Мичиган. Приканвам президента Тръмп да продължи съдебните действия, да се бори срещу кражбата на тези избори. Градусът на напрежение между двата лагера беше висок и в силно успорваната Аризона, където привържениците на Тръмп носеха оръжие. Тук съм, за да подкрепим нашия президент. Няма начин да са преброили всички наши редовни гласове. Държавният глава ще атакува резултатите на няколко фронта. Повторно преброяване при малка разлика ще има в Джорджия. Щабът на Тръмп настоява за същото и в Уисконсин. Ще бъдат внесени жалби в съда. Едва при пробив в щатските съдилища случаят може да стигне до Върховния съд. Отделните щати трябва да обявят окончателни официални резултати преди 14 декември, когато 538-те електори от избирателната комисия се събират в щатските столици, за да гласуват за победителя. Как се стигна до победата на кандидата на демократите и какво да очаква светът ние в Европа и на Балканите от Джо Байден? Вижте в анализа на Цветелина Йорданова. Ново начало за американците и за света с един предвидим президент, който ще върне доверието на съюзниците и добрия тон в дипломацията. Байден добре познава Източна Европа от времето, когато участва в подготовката на страните от този регион за влизане в НАТО. Познава Балканите, както и Русия. Маргарита Асенова подчертава, че като вице-президент е бил против политиката на рестартиране на отношенията между Вашингтон и Москва, водена от Обама, както и за изпращане на оръжия на Украина за защита от Русия след анексирането на Крим. Тоест неговата политика спрямо нашия регион и спрямо Евразия, спрямо Русия е много по-решителна, е много по-ясна, много по-точна и много по-некомпромисна спрямо поведение, което
подкопава сигурността на източноевропейските държави. Политиката на санкции спрямо газопроводите Северен поток и Балкански поток ще продължи, както и други политики, водени в Източна Европа. Това са политики, които създадоха повече военни бази в Източна Европа, политика, която създава защитен щит около Черно море. Тази част от политиката ще продължи, както и енергийната политика. Аз очаквам, че санкциите срещу Северен поток ще бъдат приети от Конгреса и Сената през декември. Това няма да се промени. Но България също така трябва да очаква, че поведението, което правителството показа с Балкански поток, няма да остане незабелязано и несанкционирано. Отношенията с Европа и НАТО ще се нормализират. Аз очаквам много по-добро сътрудничество с Европейския съюз и с между страните от НАТО и очаквам много по-цивилизовано отношение, разбира се, от страна на американската администрация към партньорите в Европа. Но позицията на Вашингтон по важни въпроси, като искането за увеличаване на средствата за отбрана от страна на европейските партньори в НАТО, няма да се промени, прогнозира Маргарита Асенова. Преди да ви представим интересни теми от социалните мрежи, се връщаме към две теми от страната. На професионалния си празник вчера полицаите от цялата страна излязоха на протест с искане за 30% увеличение на заплатите в системата на МВР. Служителите на МВР се събраха в градинката на църквата Свети Седмочисленици по обяд. За да бъде осигурена дистанция, бяха поставени конуси, както и 4 пункта за влизане. Протестът започна с минута мълчание в памет на загиналите полицаи по време на изпълнението на служебния си дълг. Униформените продължават да са несъгласни с 15% увеличение на заплатите, което премиерът обеща след разговор с синдиката на пожарникарите. Настояват за по-високи заплати. Исканията са непроменени до 30% увеличение на основните месечни заплати, като абсолютно отхвърляме предложените 15%. Тези 15%, освен че ни устройват, не ни засягат. Господин премиера се разбра с синдикат с 900 члена. Ние имаме 11 000. Недоволството е породено и от това, че служителите на МВР не са в списъка на ведомствата, където заплатите ще бъдат вдигнати с 30 на 100 до година, въпреки че са на първа линия в борбата срещу коронавируса. Стресът в момента при нас е на нивото на военен стрес, като по време на война. Ние сме включени в всичко. В борбата с битовата престъпност, в охрана на протести, в ограничаване на пандемията. Протестиращите шестваха до Министерството на финансите, където оставиха българското знаме на входа и освиркаха министъра. На първа линия имало администрации в подчиненото на него министерство, но МВР като администрация не е сред тях. Шествието стигна до Министерския съвет и Народното събрание. В знак на солидарност полицаите посрещнаха колегите си с включени сирени и светлини. Колегите изнемогват, защото са от самото начало на извареното положение. Аз съм старши разследващ полицай. Нито един разследващ полицай в системата на МВР не е бил признат като участващ на първа линия. Аз не се боря за някакви определени проценти или определено заплащане. Искам едно признание от управляващите. Вътрешният министър, който поздрави служителите по случай Деня на българската полиция, заяви, че ежедневно се изчисляват възможностите за увеличение и се водят непрекъснати разговори с Министерството на финансите. Категорично трябва да се увеличат, вече въпрос на възможности на самата държава, на финансовите разчети, на ситуацията, която в момента се намира цялата страна, какви са възможностите. Според вътрешния министър, обещаното увеличение с 15 на 100 от до година, както и изплащането на извънредния труд, ще струва на бюджета около 300 милиона лева. От това 15% увеличение на заплатите е върху основната заплата на всеки един служител. Ще има така доста голям брой служители, които през изчисленията на останалите допълнения към основната заплата като клас по служено време може да надвиши и 20%. Терзийски заяви, че никой не оспорва факта, че полицаите са на първа линия и допълни, че 30%-то увеличение е за администрации, които са с изключително ниско начално заплащане. И в края на този преглед на новините, минути за изкуство, в столичната галерия Уран можете да видите изложбата на големия български карикатурист Еню Пиндарев. За нея разказва Галя Крайчовска.
Неговите герои дълги години обитават вестник Стършел. Майсторът на шаржа, илюстратор и график не е познат със своите живописни бягства. По случай 80-годишната си в Казанлък, той показва няколко акварела в юбилента си изложил тогава и сякаш намеква, че и това го интересува, но тогава пък съпругата му казва, че той си отмаря в акварела от един много голям групов шарж, по който е работил. Той съдържа 204 фигури. И точно тази реплика е ключ към откриване на картините, които никога не са напускали ателието на художника. От галерията успяват да съберат колекцията под заглавие «Живопис за удоволствие». Местата, от които са всички тези, това са акварели, пастели и масла, те са от места, които свързваме с удоволствието. Картините не са датирани, а неочаквани елементи, като антени и електрически стълбове повеждат различния разказ. Морето, величественият царевец, уютното средногорие, платната разкриват непознатите посоки на Теньо Пиндарев. Сега ви съветвам да не бързате да посягате към мобилните си телефони, защото само след малко ние ще направим преглед на най-интересното в социалните мрежи тук в студиото, така че останете с нас след краткото прекъсване. Сега със сигурност идва време на сериозните импровизации, защото специално тази част от сутрешния блок аз си я познавам като зрител, не съм участвала в нея. Тук виждаме Хриси, която е добре, всичко е наред, просто има съмнение, че е контактно лице и затова днес трябва да остане вкъщи. Затова аз съм тук в студиото и надявам се с ваша асистенция, нали, така се казва на спортен език, да направим един бърз преглед на интересни теми от социалните мрежи. Да видим нещо любопитно. Попитай кмета на Стара Загора, се казва тази страница. Човек, който казва, че е решил да изпробва новата система за покупка на билет от вендинг машина на спирките. Пуснал банкнотата, получил си рестото, всичко било точно, след което обаче било невъзможно машинката, която трябва да сканира баркода, да отчете, че той всъщност има редовен билет. Затруднение срещнала и контрольорката. Да, обяснява човека, че още няколко пъти всъщност, както и ти спомена, да, 5 пъти. Да, многократно са се опитали да пробва дали ще проработи, но не. Ами да се надяваме, че това е някакъв единичен случай, защото по принцип, колкото по-малко съприкосновения между нас и колкото повече машини, толкова по-добре, особено в момент. Абсолютно. Сега и достъпа до шофьора, от който можеше преди да се взема билет, е ограничен, така че това наистина е добър начин в COVID-пандемията хората да се предпазят по някакъв начин и да ограничат достъпа, както каза Доби. Сега следващата тема от социалните мрежи също е от Стара Загора. Преди няколко дни беше обявено, че в Стара Загора вече има координационен център, който да създава навременна организация за пренасочването на пациенти към здравни заведения. Към днешна дата никъде не се намира информация за този център. Има ли такъв и какви са неговите координати? Това всъщност е един доста сериозен проблем, който отчитаме в повечето големи градове на страната, там където е необходимо да се създаде повече координация и организация между болниците, за да не трябва хората да изчакват прекалено дълго, за да бъдат приети в болница. Предполагам, че става въпрос за такъв проблем. Невероятно, да. Вчера, между другото, видях в социалните мрежи снимки с опашки пред Александровска болница. Хора, които чакат да бъдат прегледани, за да се установи дали всъщност съмненията за коронавирус ще се оправдаят или не. Така че очевидно не е само проблем в Стара Загора, а и в другите градове в страната. Така е, ние вече видяхме връзка с това, което казваш, Юлия, ние вече видяхме, че започва да работи тази организация пред повечето големи болници, в които има разкрити повече болнични
легла за лечение на пациенти с коронавирус. Има такива пунктове, такива фургони, точно които така, фургоните, да извършват тези първоначални прегледи. Ето сега един апел за помощ. Доктор Неделчев, директор на болницата в Провадия, се нуждае от кръвна плазма с антитела, от преболедувал, разбира се, защото вече знаем, че само човек, който е преболедувал вируса, може да дари кръвна плазма. Кръвната група е АБ, резус фактор положителен. Центъра по трансфузионна хематология във Варна има апаратура, с която може да се извлича кръвна плазма от преболедували COVID-19. Се казва още в този важен апел. Чакам, че са много малко местата, на които може да се извлича тази плазма по принцип в България. В София, в Шумен четох, че има такъв център. Не знам дали е истина. Така и ние ще говорим за това в 8.30 в една скайп връзка с доктор Николов, който ръководи Националния център по хематология. Той ще бъде на скайп връзка с нас, за да ни разкаже малко повече за това, защото видяхме преди малко в материала, че наистина огромен процент от хората, които са преболедували вируса, искат да дарят плазма, което е похвално. Здравейте! Това са снимките, които ми изпратиха вчера от дом за пълнолетни лица с деменция в квартал Княжево. Част от болните с деменция и Алцхаймер, които излизат на разходка в двора на дома, получиха 6 зимни якета от Елена Лапева. Благодаря. За дома търсим следните запазени дрехи без петна и без да има нищо скъсано и захабено по тях. Зимни якета. Само секунда, извинявайте, за да погледнем и да сме полезни. Зимни якета, пуловери, дебели чорапи, анцузи, долнища на пижами и за следобедна закуска. На хората търсим вафли, суки, пасти, меки бисквити, кекчета и плодови сокчета. Сега можем да видим и снимките. Дома за пълнолетни лица с деменция се намира на булевард Цар Борис III в Княжево. Виждаме сега снимките. Дано има хора, които да се озоват. Повече зрители, които сега ни гледат, и наистина имат възможност да подадат ръка на тези хора. Малко по-късно пък аз съм ви подготвила, като говорим за благотворителност, още един жест, храна от хора за хора, но след малко може би ще го видим. А сега виждаме на тази снимка звезди като Алис Купър, който се включва в една такава кампания. Истината е, че в Съединените щати е изключително разпространено такъв тип доброволчество. Там наистина почти всеки човек, който срещнеш, може ти разкаже той в седмицата какви доброволни инициативи и каузи подкрепа и в какви се включва. Ние ще говорим за такива кухни за хора без доми в Русе, да разберем дали сега с този коронавирус нещо ще се променя в начина, по който работят, но това ще бъде към 9 без 20. Да, американската мечта, това, което сега виждат нашите зрители от сайта на БНТ и конкретно от подкаста, където Милена Танасов разказва за пътят на Елана Ресник от работник в чистота до професор в Калифорнийския университет. Виждаме и на снимковия материал, публикуван на БНТ Нюс БГ. Една изключително любопитна история за това как тази млада жена е работила в фирма за чистота с научна цел. Целият този път на така наречената американска мечта, пък и още любопитни истории има в рубриката, новата рубрика на БНТ, които нашите зрители могат да прочитат детайлно. Да. Даже Милен и Биляна Бонева ще бъдат в студиото, за да разкажат повече на нашите зрители как могат да следват техния подкаст и какво всъщност могат да очакват от него. Едно от нещата, които могат да вече всъщност да видят, е точно тази, наистина бих казала, много любопитна история и сюжета, който свързва жената и как всъщност тя стига до Калифорнийския университет. Един от редовните читатели на сайта е Юрето. Е, не само аз, но да. Има какво да се покаже. Историите да се прочете, са вдъхновяващи, няма спор. Да, така е. И сега още нещо, което съм ви подготвила да покажем на нашите зрители от Албена Якимова. Конкретната снимка е от столичния квартал Борово. И както автора на публикацията отбелязва, мерките се спазват. Иначе, и виждате на снимката, надписа в магазина се влиза само по един човек, защото Вълчо ще изяде втория. С усмивка, разбира се, но пък това е един подходящ начин според мен да се призуват хората да спазват мерките, защото някои си позволяват не само да влизат по няколко наведнъж, но и да нямат и маска дори на лицето при
На всичкото отгоре, не знам дали ви се случвало ли ви се някога, когато влизате в магазин или, например, в метро, да видите човек, който не е с маска и като някакъв, не знам, вие сте може би по-млади, но леко като по-разсърден, леко възрастен човек да му направите забележка и каква е реакцията. Правили ли сте забележка на някого, че е без маска? На мен не ми се е случвало, но се спомням, че една възрастна жена, която направи забележка на момиче, видимо възраст 15-16 години, да речем, че няма маска, момичето реагира доста агресивно. Сега няма да цитирам думите, които не са подходящи за ефир, но ето че хора, които са по-възрастни и правят забележка на по-младите, реакциите не са особено... Те и по-възрастните по принцип не го спазват това с маските, в интерес на истината. Ако не я носиш както трябва, е безмислено. А другото, което ми прави впечатление, когато пазарувам в голям хипермаркет, масово не се спазва дистанция. Не знам какво е това желание да бързаш да си сложиш продуктите буквално залепен за врата за другия човек и да не се спазва необходимото отстояние, но това е... Може би ще се върнат отново мерките за влизане по определен брой хора в магазините. Ами, вероятно, да. Само докато говорихме за маски, да се върнем на този добър и много стилен пример. Абсолютно, да. Кралицата винаги е показва стил. За първи път, да, ето и в нашото заглавие пише, за първи път тя се появява на публично място с маска. И тук виждаме отново класата и както отбелязваме на нашия сайт отново, да ви кажа, че ето, да, можем да я видим и кралица Елизабет II. Вече тя се е появявала много пъти от началото на пандемията, но, както стана ясно вече, това е първото и публично появяване с маска на лице. И това е пък благотворителната кауза, за която ви споменах малко по-рано, от хора за хора. Всъщност идеята е да се остави храна за онези, които имат реално нужда от продукти от първа необходимост. Виждаме брашно, пастет и варива, които са поставени в кутия. Ако не се лъжа, снимката е от Пловдив, но няма значение откъде е, така или иначе. Пример, който може да бъде последван и да се надяваме, че не се злоупотребява с това. Аз без да искам изрично да се задълбочаваме във всеки детайл, но само като се види тази идея и част, да хвърлите око на част от коментарите по тази идея, се вижда веднага какъв е проблема на нашия мандалитет. Веднага се намерят Абсолютно. Няколко човека, които на тебе ще ти се скарат за това, че ти им казваш да не са близо до теб в магазина, които на тебе ще ти се скарат, че им правиш забележка, че не са с маска. Изобщо принципа ще си правя каквото си искам е водещ. Или веднага ще измислят защо всъщност една такава идея не е достатъчно добра. Абсолютно. Напротив, добра е. Много е добра, и ние, да. Оставаме на страна, да. Къде са котлоните и ножовете? Да, такива коментари също има. Сега обичайното злободневие по улиците на градовете. Да видим следващия пост. Видяно в Перник. Здравейте, по-паметливите и по-възрастни хора сигурно си спомнят за хубавия български филм Следите остават, новата му версия Следите остават след Топлофикация и ВИК. Тук виждаме снимки, които показват как след ремонт на улици изобщо те не са възстановени в предишния си вид. Нещо, което за съжаление мисля, че е практика и често всеки от нас е виждал. Не знам защо се получава така. Хората казват, че това е от преди 5-6 месеца. И многократно са се обаждали, но няма никакво решение на въпрос. Жалко, че е така. Абсолютно жалко. И тук не веднъж сме показвали и ремонт на ремонта. Тук очевидно няма въобще такъв. Друг след наместото е 5-6 месеца. Абсолютно. Зад асфалта да се види. В какво състояние е градинката? Да. До ремонтирания участък. Прав си, така е. Не само да ни ремонтират, но и да си хвърляме букулка там, където трябва. Да, менталитет. Сега да видим следващата тема. На Ботевградско шосе. Ботевградско шосе. Да, отново за ремонти става дума. Как се строи върху велосипедна алея. И Яна Мечкарова е автор на този сигнал. От Ботевградско шосе е заснела всъщност въпросното строителство изграждане.
Между другото, аз не карам велосипед, но доста често попадам на сигнали, именно свързани с изграждането на велоалей в София. Някои свършват в нищото, други тази виждаме е как се прави. Доста добра, така. Мога да отличен опит да кажа, че е доста добра алеята, но там имаше ограда, защото има строителство. Реално, може би, се налага да разрушат в малка степен тази алея, за да може да поставят някаква стена, доколкото виждам. Стига да не влиза в бъдещото състезание по колоездене, което БНТ трябва да отрази, защото не знам. Малко ще бъде екстремно трасе. Излизане от София. И нещо от София. Добре познато, поредния, който спира на продължение на пътека и тези детски колички, деца и бебета сами да се оправят. За съжаление, такава снимка може да направи всеки един от нас. Тук вече не става въпрос толкова до правила, до самото ти усещане. Абсолютно. Къде трябва да спираш автомобила си, изобщо какво трябва да правиш, за да не пречиш на останалите. Аз не знам дали е възможно да има контрол върху всякакви такива действия, защото просто не мога да си представя какъв набор от хора трябва да работят, за да гледат всяка десета кола дали е паркирала както трябва. Та по-скоро сега... нека всеки да мисли как би се почувствал той, ако е на мястото на този, който е запушен или ако трябва да мине с детето си между тези коли. Абсолютно. Аз от личен опит признавам, че когато ми се наложи да минавам с детската количка, изключително трудно ми се получава на много места в София. Не знам тези проверки, които започнаха наскоро от Центъра за градска мобилност, какъв резултат ще дадат, но да се надяваме, че наистина шофьорите, аз го казвам и от страна на шофьор, защото и карам, така че съм и от другата страна и винаги когато паркирам, се съобразявам абсолютно мястото, където ще спра колата си да не пречи всъщност на движението на пешеходците. Така че шофьорите не трябва да забравят, че и те са пешеходци в крайна сметка в определени ситуации. А ето тук сега ще видим едно кратко видео, още по-драстичен пример. Това псевдоинвалид трябва да е очевидно. Неуместно и абсолютно безвкусно и грозно. Не знам какво друго това да кажа. Да не морализаторстваме рано сутрин, но грозно, смятам, че всяко нещо си има своите граници. После защо хората са недоверчиви? Минаваме към забавни сюжети. Влади, не знам. Ние не ти дадохме думата, сега си ти. Сега ли съм аз? Да, може да го покажеш тук в средата, ние ще гледаме. Актуална времева тема. Хубав е танца, няма какво да кажеш. Добре умение има дете. Определено има усет и чувство за ритъм, което впрочем в надпис има специален предмет. Я да видим следващия материал. Да, хубаво музикална... хубаво музикално утро ни започва. Хубаво музикално утро и сега плавен преход към спортните теми. С ЦСКА ли е водеща за тема? Да, ЦСКА е водеща за тема. Кога щеше да стане ясно, официално, в сряда, нещо такова? Да, точно така. В идните дни трябва Бруно Крапович да стане селекционер на ЦСКА. Доста ще говорим по тази тема. Един от поредния всъщност чуждестранен треньор, който ще поеме армейците през последните две години. Знаете Еди Йорданеско, Любко Петрович, но за това след малко. Сега ще видим накратко отново преглед на темите, които предстоят, за да ги видят и зрителите. И след това те оставяме със спортните теми. Добре.
Сега, преди да видим няколко теми от социалните мрежи, свързани с спортни събития, един репортаж от Благоевград. Масови фалити застрашават таксиметровите фирми в Благоевград заради ситуацията с разпространението на коронавируса. От една страна клиентите са намалели драстично, от друга страна шофьорите не са съгласни да возят в колите си хора, които са заразени с коронавирус. Чуйте техния разказ в репортажа на Надежда Цинцарска и Любен Панков. Крум Райков кара такси от няколко години. Работи като частно лице и наскоро е преборил коварната зараза. Казва, че спазва всички предписани мерки и гледа да се пази. Маската, имаме и дезинфектанти, които използваме. И всеки един от клиентите, който се качи в автомобила, му казваме да си сложи маска, евентуално ако не си е сложил. Мъжът признава, че откакто е настъпила пандемията, среща трудности да изхранва семейството си. Работата не наполовина, намаля тотално. Преди да падне отново забраната, имаше нещо, раздвижване някакво, но сега не знае как ще се оправим просто. Не ми се мисли. Въпреки, че постоянно са изложени на риск, таксиметровите шофьори ежедневно изпълняват своите задължения. Ако се страхуваме, няма да работим. В крайна краща трябва нещо да се работи. Трябва да ядеме нещо. Трябва да си купуваме храна, трябва да пращаме децата си на училище, трябва да просъществуваме. Казват обаче, че не са съгласни да се превръщат в шофьори, които превозват болни от коронавирус. Условията трябва много внимателно да се обмислят първото нещо, което е. И според мен е обязателно трябва да има много по-големи предпазни средства. Мисля, че една маска, едни ръкавици, един дезинфектант не би свършил работа. Не, като гледам линейките как ходят, когато е за COVID, те са като роботи, с костюми, не как ще може да... Просто не е възможно да работим с такава екипировка. Не ме е страх за мен, е страх ме да кажем, че мога да го отнеса вкъщи. Семейство и така. От бранша смятат, че трябва да има промяна в цената на таксиметровите услуги, за да може бизнесът да се спаси. Самите хора нямат пари. Но това, което иска от нас община, държава, застрахователи, прегледи, всичко това е непосилно за нас, ако продължава да е на този етап работата такава, в тия параметри и на тия цени. Ако цените на услугите не се повишат, таксиметровите фирми ще поискат от общината в Благоевград облекчение от данъците, които плащат в момента. В студиото вече е кардиологът професор Борислав Георгиев от Националната кардиологична болница. Добро утро, професор. Добро утро. Георгиев. В началото да ви попитам нещо, което си спомням като интервю с вас в първите дни, когато видяхме доста повече сериозен ръст на положителните проби от PCR тестове. Тогава вие казахте, че е рано да се говори, че в момента има и грипни вируси, защото те обикновено се появяват по-късно, през декември, януари и февруари. Защо обаче тогава, сега, всички търсят противогрипни ваксини, особено възрастните хора? По принцип това е периода, който е най-добър за противогрипната ваксина. Септември, октомври месец, когато все още е времето топло, когато няма други вируси, защото започват непрекъснато различни вируси. Аз това съветвам моите колеги да проверяват в сайта на Националния институт по заразни и паразитни болести, кога ще се обявява грипната епидемия. Те имат информация за болестността от грип и когато мина определено количество, брой пациенти, се обявява грипната епидемия. Сега е най-добрият вариант. И затова се стартира цялата кампания по профилактика на грипа. Това е най-добрата профилактика, наложила се през последните няколко десетилетия. Тази профилактика, от гледна точка на сърдечно-съдовата система, е по-добра, отколкото, например, профилактиката за остър инфаркт от някои от конвенционалните състояния. Спиране на тютюнопушенето, прием на някои медикаменти. До 50% може да намалее болестността и смъртността от сърдечно-съдови осложнения от грипа. А те не са само от вируса.
Добре, обаче в същото време всички специалисти, медицински специалисти ни казват не бъркайте грипните вируси с коронавируса. С какво тогава, как да сме сигурни, че противогрипната ваксина по някакъв начин ни защитава? Тя ни защитава, със сигурност не ни защитава срещу коронавируса, но ни защитава срещу грипния вирус. Сега, трябва да се изчисти в съзнанието на хората, че противогрипната ваксина не е 100% да не се разболееш. Но ако човек се разболее, прекарва болестта много леко, на крак, без да усети дори. Така че премахва инфекциите, пневмониите от грипа, които пък дават отражение върху сърдечно-съдовата система. И няма как да се разграничи, но се знае кога започва епидемията. Различни са вирусите. Поне да елиминираме и намалим щетите. Да, това е много важно, защото в един момент, когато стане епидемията, започва чуденето, тази симптоматика на грип ли е или на нещо друго. Е, точно така. Даже лекари казаха, че понякога има много трудно да кажат точно за какво става въпрос, защото и те, затова има сега едни специални тестове, които се въвеждат от тия бързите тестове, които са тези едновременно антиген. Антигенни, да, които са едновременно и за грип А и Б. Но те ще влязат малко, вече ги има в България. Случвало ми се тези дни в аптеката да попадна доста често на по-възрастни хора, над 70 годишни хора, които влизат и питат, единствено от вратата още питат, имате ли ваксини, имате ли ваксини. Какво става сега с безплатното поставяне на такива ваксини на най-уязвимата група? Въпросът е много хубав, но може би трябва този въпрос да се задава всеки месец до следващия септември. Защото тази година са, в програмата, която е за възрастните хора на 65 години, са увеличени ваксините с 50%. В момента са 180 000. И много хубаво би било, ако могат те да бъдат, населението да бъде в момента вакцинирано. Да не се върнат ваксини, което е лошо. Ма няма да се върнат. Те по-скоро, миналата година не знам, са върнати. Да, ма сега май по-скоро няма да стигнат. Няма как това да се планира, защото планировката на такъв тип медикамент е много ранна. Тя започва още от февруари следващата година за следващия период. Защото трябва да се знае първо, ваксините не са само за България, те са за цял свят. И които си планират по-рано, има държави, където ваксинацията е над 60%. Но в България имаше огромен проблем през последните повече от 10 години. Аз съм голям привърженик на противогрипната ваксина, защото виждам ефекта и всички около мене се ваксинират от години. Но в момента, в който стартирахме с кампанията за разясняване на населението за противогрипната ваксина, се явяваха антиваксери, които започваха да убеждават как тя е опасна, как няма да свърши работа. Имало години, когато доста хиляди ваксини са унищожавани след кампанията. Това дори в момента не можем да си го представим. Но трябва да си го представяме от годините. Всъщност, може би за много наши зрители е странно защо така обявявам. Ви, те ви познават, вие сте един от най-добрите, най-известните кардиолози у нас, а пък аз веднага наостро започвам разговора за противогрипните ваксини. Казвате, че всъщност грипните вируси са един сериозен проблем за хората с сърдечно-съдови заболявания. Много сериозно. А коронавируса и осложненията, които се получават от него, има ли вече някакви данни, които показват, че тази група хора са по-уязвими и трябва да внимават повече? Сега, всички инфекции действат по сходен начин върху сърдечно-съдовата система. Това е температурното състояние, тъй наречения фебрилитет. Там се активизира тахикардията, т.е. ускорена сърдечна честота. Хората, които са с исхемична болест или с сърдечна недостатъчност, ускорената сърдечна честота дестабилизира организма, дестабилизира болестта, обостря се болестта. Освен това, не само грипния вирус, всички вируси могат да дестабилизират атеросклеротичната плака. Между другото, изключително интересен резултат излезе като голяма публикация, че част от лекарствата срещу холестерола, които ние изписваме на болни с атеросклеротични заболявания, действат протективно при коронавируса. Защото коронавирусната инфекция е ендотелна болест. Коронавируса със своите дейности действа върху кръвоносния съд, върху неговата повърхност, върху тази част, която тапицира съда. Сега, извинявайте, че ви прекъсвам, докато ви слушам, да ви попитам защо
толкова много хора, които имат коронавирусна инфекция, в лечението им са включени медикаменти, които са за разреждане на кръвта? Сега, това е друг въпрос. Нека да си свършим с предишния. Да, добре. Предишният е свързан с холестерола. Ние се бориме с хората да се убедят, че тези лекарства, които изписваме за намаляване на холестерола, са полезни. Отново, огромно количество негативни публикации в интернет, как ние ще увредим организма. И сега се оказа, че точно тези хора, които приемат лекарствата, статини се наричат, срещу за намаляване на холестерола, са предпазени, по-предпазени са. Пак казвам, понеже коронавируса е ендотелна болест, уврежда се съсирването. И когато се появиха дори първите публикации, лично аз много се изплаших, защото се появява на скенера една находка, която ние виждаме при някои много редки сърдечно-съдови заболявания. И това показва, че има микротромбози. Затова в западния свят, във Франция, в България също, когато станаха големите групи вече пациенти, се въвежда първо в лечебните заведения антикоагулацията, разреждането на кръвта. Дори в алгоритмите на Франция се изписват пациентите за продължително време на медикамент, който разрежда кръвта. А това профилактично това трябва ли да намалява... се прави? Не. Значи профилактично се прави при определена категория хора, които са с повишен риск. Но това го знаят лекарите. А иначе всеки човек да мине си купи антикоагулант, няма как да стане. Лекарите винаги ни напомняте колко е важно профилактиката. Особено когато става въпрос за хипертония, за различни проблеми с сърцето. Обаче в тази сложна ситуация сега, как човек да отиде в болница и да си прави профилактични прегледи? Ако ги е правил всяка година, може да забави. Но профилактиката е два вида, първична и вторична. Ние говорим за ролята на първичната профилактика. Когато младият човек... Оставам много учуден, когато постъпи при мен с инфаркт и аз се разбера, че той има инфаркт, висок холестерол, високо кръвно и диабет. Тоест той не е ходил на лекар. Тази първична профилактика. Иначе вторичната профилактика, след като се получи някакъв инцидент, инфаркт или инсулт, прилагаме лекарства, които ще намалят риска от повторен инцидент. Тоест вторичната профилактика върви. Тя се наблюдава. Но първичната профилактика е много хубаво да се осъществява при много млади хора, защото не само българското население. Ние станахме високо рискови. Има държави, които са още по-високо рискови. Това е заседналия начин на живот. Това е затластяването. Това е тютюнопушенето. Особено сега създаваме условия. Ние не се бориме срещу проблема децата да стоят пред компютъра, вместо да играят футбол навън. Това е също вариант на профилактика. Храненето. Ако консумирате тези готовите храни, те имат много вредни молекули, които увреждат организма. Не вие да подготвите те, които са полуфабрикатите, които забързо в семейството се правят и детето създава вкус, че те са му приятни и то продължава от детска възраст да ги консумира като млад. И затова е и диабета, и затластяването, всичко това върви в съвременното общество. Сега като казахте заседнал начин на живот, много от нас веднага можем да се оправдаем, че просто ситуацията е много по-различна и затова трудно се намира време за спорт. Дръзват да ходят да спортуват в спортните зали. Скоро ще стане студено. Професор Георгиев зима идва. Да, но ние живеем в една много красива държава, в която нямате билдингите на Нью-Йорк, на ситито на Манхатън, където има само улици. Не е фитнеса мястото за спорт. Кроса в кварталната градинка. Разбирате ли, този тип движение. Дори хора, които ми казват, мен да е страх да изляза, окей, започва, взима степер и започва да прави стъпки. Лека тренировка. Вкъщи, домашно особено, отворен прозорец. Не трябва да се отказваме, казвате. Не. Тези 10 000 крачки да не се отказваме. В същото време, много градове и почти във всички региони има различни по степен и по вид локални мерки за ограничаване на разпространението на заразата от коронавирус. Съобразени с броя на
положителните тестове. Кога според вас можем да видим ефекта от тези мерки? Yeah. Кога ще дойде сутринта? Кога... Вие правите ли това, което правим ние сутрин, като станем веднага в националната система да видим колко са случаите? Аз непрекъснато. Днеска са малко, защото са малко изследвани и все пак и неделя. Точно така. Но кога ще видим, че са малко, защото наистина са малко? Сега, първо, когато цялото население спазва мерките. Много хора си позволяват да коментират. Ние сме в състояние на извънредно положение. И трябва да има дисциплина. Има хора, които са решили и са предприели тази стратегия. И ние просто трябва да я спазваме. А не да правим разсъждения за всякакви теории. За това, че на мен няма да ми се случи, ама ще се случи на другия. Това трябва да го спазваме. Аз виждам нещо, което още не мога да, така, да кажа с твърдо, че ще наблюдаваме времето, но има една група лекари, които са преминали коронавируса, които имат антитела. Дори при нас, в нашото COVID-отделение, което се сформира, няма как, ние сме специализирана болница, но и ние имаме COVID-отделение. Ние имаме пациенти. Колко легла? 30 легла са 6 интензивни. Имаме възможност и повече да се там на място разшири. Но имаме сърдечно болни, които постъпват с COVID. Имаме инфаркти с COVID. Имаме инсулти с COVID. Ние започваме стандартното лечение, стабилизираме и те продължават своето лечение. Това е напълно нормално. И в такъв случай, дори част от лекарите, които отиват там, са преболедували COVID. Имат антитела. Това може би създаване, когато се създадат сред повече от населението антитела заради контакта. Надяваме се това да стане. Сега виждаме, и това ни обнадеждава, виждаме опашки от хора, които желаят да дарят кръвна плазма, за да помогнат на заразени лекари, изобщо е много добре. Други хора, които се нуждаят. Слава Богу, виждаме, че има много хора, които искат да го направят, но може би още не всички са достигнали до този етап, защото за да дариш днес кръвна плазма, горе-долу, като направих елементарни изчисления, трябва някъде най-късно септември, първите дни на октомври да си изследва отрицателен тест. Значи изследва се антителата и по този начин можем да се ориентираме, защото не всеки, който има антитела, може да дари кръвна плазма. Също е важно количеството антитела. Но това е много хубаво, защото това показва единност на нацията. Тоест ние ставаме единни. Но все пак, пак казвам, нека да не разсъждаваме върху мерките, а да ги приемеме. Накрая да ви помоля за кратък отговор на един важен въпрос, защото много в момента коментираме реорганизацията на работа в болниците заради необходимостта от разкриване на болнични легла. Разкажете ни в Националната кардиологична болница каква реорганизация правите. И наложи се, защото има заповед на министъра. Ние съобразяваме се заповедите на министъра да бъдат открити тези легла. И те бяха открити още преди, когато трябваше една неделя. Стартирахме. Така или иначе имаме болни, които идват с основното заболяване. Но трудно лесно се прави. Лесно ли се съгласиха вашите колеги? Значи, да, това е принцип. Хората, значи, това са лекари, които са безпределно верни на пациентите и се съгласяват. Но има друг проблем. Проблемът е в здравната система на държавните болници. В нашата болница не е правена в тази структура, където се развива ремонт от повече от 25 години. Не се създават условия за кислородната система, където трябва да има кислород. Тя е стара и трябва да се направи. Все пак принципал е министерството. Не е част на тази структура. Много частни болници имат тези условия. Направени са като модерни болници. И оттам идва проблема. Ние се чудиме къде точно да се разкрие, за да е най-добре за пациентите. Как да се направи така, че кислородната инсталация да достигне до всеки кислорода. Трудно е. Сега очевидно в края на разговора да кажа професор Георгиев, че ще има някакво преосмислене и реорганизиране. Вчера разбрахме, че ще бъде освободен още финансов ресурс, за да се направи тази промяна в организацията на работа на болниците. И аз се надявам всичко това да достигне до всяко едно лечебно заведение, което се грижи за не само за тези, но и за всичките си пациенти, така че да сте спокойни, да вършите спокойно работа. Как да съм спокоен, когато имам сестри, които са в пенсионна възраст и ме е страх за тяхното здраве? Как да съм спокоен, когато имам качествени кардиолози, които са в пенсионери, но те са си дали живота в продължение на 40 години за кардиологията? Това ме притеснява.
Така че този ресурс е много добре, но ние имаме много несвършени неща през годините. Няма желаещи млади лекари, има дефицит на интерес към тази специфична... Не, за в кардиологията има винаги. Ние дори имаме най-много специализиращи от цяла България. При нас специализантите по кардиология са между 25 и 35 непрекъснато. Тоест това са страшно много. В университетските болници са по 4-5. Но ние все пак сме най-голямото звено по кардиология в България. Но сестрите, нямаме млади сестри. Желаещите, вижте, завършват сестринското училище и не остават в България. Това са последните години. Аз пак казвам, имам над 30% дори, ако не се лъжа, с сестрите при мене, които са в пенсионна възраст или са пенсионери. Но това са качествени. Изграждането на един специалист с години не е да сложиме един човек и да кажем, ставаш сестра в интензивно кардиологично. Няма как да стане. Трябва няколко месеца и години да се изгради, да може да реагира като качествен специалист. Къде вие виждате решаването на този въпрос? Питам ви като лекар с огромен професионален опит, но имате и опит като ръководене на екип, като организация и мотивация на екип. Къде виждате решението? То е дълго. Не става за един ден. Много ли време пропуснахме? Да. А колко време ще ни трябва, за да се опитаме поне да направим първата? Колкото пропуснахме. Искам само да ви дам един пример. През началото на 2000-та, 2005-та година имаше нулеви години за специализация в България. И тогава предупреждавахме хора, внимавайте, нулевите години ще дадат отражение след години. Защото когато има нулева година за някаква специалност, след 10-15 години ще се пенсионират специалистите, а вие имате нулеви години. Имаше периоди, в които ние казваме, имаме нужда от патолози. Имаше нулеви години по патология. После какво стана? Накараха болниците сами да си пускат места и сами да заплащат обучението. Има болници, които са изключително зле финансово. И в един момент се оказва, че те не могат да разкрият повече места за специализиращи, за по-редките специалности. Изпуснахме ги. Затова имаме луфт, имаме дори в общо практикуващи лекари. Аз четох една справка. Средната им възраст е 60 години и повече, може би, ще каже доцент Киров. Благодаря ви много за този разговор. Пожелавам ви искрено успех. Ние сега ще продължим темата в ефира с доктор Христо Мазнейков, управител на частна болница. Позицията му във Фейсбук предизвика много реакции. В нея той изразява мнение как да бъде организирана здравната система в ситуацията на пандемия. Здравейте, доктор Мазнейков. Дали се чуваме? Добро и здраве за всички българи, слушателите на програма Хоризонт. За вас също. В този пост, който споделихте в социалната мрежа, застъпвате идеята, че трябва да се обособят големи болници, които да лекуват само пациенти с COVID. Това е всъщност една идея, която съм срещала и от други представители на болничната асоциация. Обсъдихте ли идеята на среща с представители на Министерството, с властите? Не ви разбрах добре въпроса. Успяхте ли да обсъдите тази идея за създаването на една обособена голяма болница, която да приема пациенти с COVID? Успяхте ли да обсъдите тази идея с отговорните институции, които трябва да се занимаят с организирането на сега на тази криза? Тъй като при мен е така доста пръщи, не ви чувам добре, аз ще ви кажа това, което мисля и което знам и което съм предложил на здравните власти на нашата страна. Това, което при всички случаи ние трябва да направим и което вие вероятно всички сте обединени и знаете, това е, че трябва да се направят големи болници, да се направят COVID центрове и в тия центрове да може да се лекуват пациентите както трябва на ниво. И освен това, много е важно да нямаме преливане на здрави към болни пациенти, защото ще ги заразиме всичко. Това нещо съм получил информация още в началото на годината, март-април месец, от английското Министерство на здравеопазването за грешките, които те допуснаха там при овладяване на инфекцията в тяхната държава. И цялата тая информация още тогава изпратих на министъра на здравеопазването, на главния санитарен инспектор, на шефа на РЗИ и на заместник шефа на Министерство на здравеопазването, госпожа Начева.
Това, което ние трябва да направим, и тъй като ония ден, в събота, пред нашата болница имаше 10 линейки, хора, плачещи, колеги, които се молеха. Естествено, че на мене не ми издържа нервната система. Аз започнах, нали, като лекар да плача, защото не мога да помогна на тези хора. Ужаса, който изпитваме и тогава, нали, аз по принцип го бях решил да им предложим, да им дадем, ето нашата болница новата е 400 легла. Нека да я вземат, но трябва да се оборудват. Чух преди малко колегите, които говориха с тревога за нашите колеги, за сестрите. Те също се разболяха. Те също са болни, също са на границата на силите си. Но ние трябва да направим организация, да изпратиме в големи болници, да командироваме хора, да ни дадат, ние ще дадем 15-20 човека, може да заделиме. Те да ни дадат още 15-20 човека, да направим по този начин, хем графиците ще са с по-малко хора, ще обслужиме повече хора и хем ще можем да ги лекуваме по-добре и ще избягнем заразяването на допълнителни хора. Това е идеята, която трябва да се направи. Нищо не искам. Даваме им е така безвъзмездно болница и стига само да престанат тия чепати усти да говорят против частни болници, да делят болниците на частни и държавни, като че ли частните болници служат на друг народ, а не на българския народ. Благодаря на доктор Христо Мазнейков. Връзката ни не е достатъчно добра, но неговата позиция беше абсолютно ясна. Надявам се, че никой не противопоставя държавните на частните болници, а всеки в тази ситуация търси възможност те да си взаимодействат и тази възможност ще даде резултат. А сега към Карлово, където преди два дни областният управител на Пловдив и председател на кризисния щаб Дани Каназирева поиска оставката на управителя на общинската болница доктор Христо Пелев с мотивите, че организацията в здравното заведение е лоша и има и нарушения в документацията на пациентите с коронавирус. В същото време в болницата не достига персонал, има и болни медици. С повече подробности сега включваме Станислава Христозова. Здравей, Станислава! Здравейте, колеги! Точно така. Преди няколко седмици имаше болни медици в Карловската болница и по-точно от детско отделение. Лекари, медицински сестри от физиотерапията. Доколкото ни е известно, към днешна дата има заболели медици и от вътрешно отделение. Карлово на фона на цялата страна не прави изключение по отношение на липсата на достатъчно персонал, който да лекува и да обслужва пациентите с COVID-19. Преди няколко дни завеждаш отделението на инфекциозно отделение, доктор Анета Милушева алармира, че изнемогват и отказва да поеме отговорност за новооткритото отделение за COVID-пациентите, което се намира на третия етаж в Карловската болница. Тук са завеждаш отделението, доктор Анета Милушева, медицинска сестра от отделението, управителя на болницата, доктор Христо Пелев и председателя на общинския съвет Доньо Тодоров. Но първо към доктор Анета Милушева. Защо отказвате да поемете отговорност за новооткритото отделение, което е тук в Карловската болница? Аз съм лекар, не съм политик и не съм търговец. И моята работа е да лекувам и да помагам на хората колкото ми е възможно. За да си свърша добре работата и мой екип също, трябва някакви 100 годи нормални условия на труд. Имаме заповед за разкриване на 31 допълнителни легла. Нали разбирате, че болницата, това не е сградата, не е покрива, не са леглата. Това са човешки ресурс, хората, които лекуват. Не е въпроса болните да бъдат подредени на леглата. Не може да не се осигури минимум качество на лекуване, на обслужване. И това персонал ли няма? Да, персонал няма. Според мен няма достатъчен човешки ресурс за този брой легла. Не знам как се стига до тая цифра, но по-тревожното за мен е тези 6 интензивни легла, които на практика ги няма в болницата и не ги е имало. И от началото на тая ситуация ние работим по един и същи начин. Но до момента някак си на късмет и на магия успявах да осигуря легло, когато се наложи на тежко болен, на влошен в отделението или на дошъл отвън с дихателна недостатъчност. Защото реда такъв болен да бъде насочен към Пловдив е да бъде уредено конкретно легло в конкретно лечебно заведение.
И когато звънним по етапи наред на спешния център, се отговаря, това беше миналата седмица, че вие имате 6 свободни интензивни легла, в Пловдив няма свободни, организирайте се, лекувайте си. Много важен въпрос. Има ли подадени предизвестия за напускане на медици от отделението? Да, има подадени на сестри. И само да завърша едно изречение, няма да участвам в игра с залог живота на хората, защото аз не знам следващия болен, който ще се влуши, дали ще намеря легло. Защото всичко е пълно. Колегите бяха отзивчиви до сега, но те имаха възможност и имаха свободни легла. Колко предизвестия има подадени? Написани са 3 до тук. 3? 4. Към доктор Пелев. Доктор Пелев, може ли само да кажете как ще отговорите ето на обвиненията на областния управител Дани Каназирева за това, че има много организационни проблеми, не достига персонала, също така и лекувате пациенти с продължителност от 30 дни? Добър ден. Значи, с цел реорганизация аз съм преместил неврологично и вътрешно отделение на един етаж и съм освободил горния етаж. С цел човешкия ресурс да се съхрани, затова сме освободили третия етаж. Иначе се работи на две места. Така ще може да съберат и командировани специалисти, с тези специалисти и с други лекари. Колко легла, доктор Белев? Фактически, значи отдолу като са махнат 10, така, и фактически 20 са махат от горния етаж, ще останат 40. По отношение на интензивните легла се разбрахме на срещата в областния. Се разбрахме с областния управител, че в момента не може да са интензивните легла в Пловдив. Така, тъй като има и болен анестезиолог. Така, що се касае до 30-дневния пристой, няма такъв. Ето го списъка. Най-максималният престой за октомври месец е 14 дни, като има някои пациенти, които са преминали от септември в октомври. И като се сложи, че максималният 14 дни, има 3 приети за един ден и изписани, среден престой 8,5. Може да се изчисли на 12. Последен въпрос. Благодаря. Последен въпрос към председателя на Общинския съвет. Областният управител призова, т.е. направи предложение да вземете решение относно управлението на болницата. От тук нататък ще имате ли заседание, господин Тодоров, като председател? Добро утро на вас и на зрителите на Националната телевизия. Проблема с болницата и изобщо общинското здравеопазване постоянно е тема на разговор между общинските съветници. Разбира се, че ние ще вземем отношение по създалия си въпрос, но това решение ще бъде изключително отговорно и ще бъде в полза на лекарите, на болницата и на всички жители на общината. Кога предстои? Още днес започваме консултации. Свикали сме медицинския съвет, където ще чуем мнението на всички началници на отделения и на представителите на Лекарския съюз, заедно с Постоянната комисия по здравеопазване. След това ще чуем мнението на председателите на останалите групи в Общинския съвет и ще излезем с решение. Но благодаря. Това решение трябва да бъде много точно, много отговорно, именно в този труден момент, когато не можем да се лишим. Благодаря на Станислава Христозова и на нейните събеседници от Карлово. Сега включваме за кратък коментар областния управител на Пловдив и председател на кризисния щаб в областта Дани Каназирева. Добро утро, дали ме чувате? Добро утро. Имахме възможност в тази пряка линия да чуем различните гледни точки на лекарите и на председателя на Общинския съвет в Карлово за ситуацията с болницата. От една страна шефа на болницата и ръководителя на отделението казва, че няма злоупотреби, че една болница не е просто легла и дограма, а медицински персонал и те имат проблем с персонала. А председателя на Общинския съвет каза, че те предстои да проведат различни срещи и да вземат решение, свързано с това, което е най-добре за болницата, за нейния персонал и, разбира се, за пациентите. Продължавате ли да държите на това, че има лоша организация в тази болница? Категорично. Категорично проблемът смятам, че ще бъде решен. Той е познат както на Общинския съвет и кмета, така и на всеки един човек в Карлово.
Имам уверението на кмета, че ще има промяна в начина и управлението, организацията и комуникацията, а и контрола в лечебното заведение. Разговаряла съм с лекари от Карловската болница. Знам проблема от месеци наред, затова настоявам и за промяна в начина на управление. Относно искам обаче да поясня за интензивното лечение. От самото начало, от март месец до сега, всеки един тежък случай е хоспитализиран в университетската болница Свети Георги. Никога не сме разчитали и знаем, че Карловската болница няма възможност за интензивно лечение. Дори в събота беше преведен поредният пациент на 59 години мъж в интензивното отделение на университетската болница. Така че не интензивните легла, разбира се, там напрежението ни е голямо в пловдивските болници, но най-важното ни е да запазим лечението на средно тежки случаи в Карловската болница. Освен това... Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Каназирева. Сега се връщаме буквално за една минута отново в Карлово при Станислава и нейните събеседници. Лекари от самата болница, казва Дани Каназирева, казва, че организацията не е на достатъчно добро ниво. Отново давам думата на доктор Пелев. Как ще отговорите на казаното преди малко от областния управител? Продължава да твърди, че има организационни проблеми, но е наясно, че тук няма как да се лекуват пациенти, които са за интензивно лечение. Да, ние говорихме по този въпрос. Ами, днес ще има медицински съвет, както каза председател на общинския съвет, заедно с комисията по здравеопазването, и ще се помъчим да решим тези проблеми. Как? Какво ще предложите вие, доктор Пелев, нека така да завършим? Ами ще предложа окомплектоване на персонала, работа на едно место и търсене на доброволци, това, което ми предложи и госпожа Каназирева. Благодаря ви, доктор Пелев. Това е за сега. Благодаря. Екипите ни ще продължават, разбира се, да следят важната тема за това какво ще се случи с болницата в Карлово. Кратко прекъсване и се връщаме. Сега отиваме в Габрово, където от събота има вечерен час за ресторантите в града. По-късно днес се очаква ресторантьорите там да излезнат на протест. Мирела Дончева включваме сега от Габрово. Здравей, Мирела! Добро утро! Ние се намираме през сградата на регионалната здравна инспекция в Габрово, а в този час при нас са собственици, управители на заведения и ресторанти в Габрово и не само. Тук са и представители на музикалния бранш. Тук при нас е и директора на регионалната здравна инспекция, доктор Николай Пенчоков. Тази заповед на областния кризисен щаб, която влезе в сила от събота, предизвика сериозно напрежение в бранша, а представителите му са категорични, че тя за пореден път ги изправя на ръба на оцеляването. Добро утро! Кажете ни, днес малко по-късно организирате и протест. Всъщност, какво следва от тук нататък за вас, след като тази заповед вече влезе в сила? Добро утро, казвам се Мартин Каменов, собственик на малко едва оцеляващо заведение в Габрово. Член на Съюза на заведенията в България и неформален техен представител в Габрово. До протеста се стигна заради отказа от диалог и обидното, да не кажа арогантно поведение на представителите на администрацията. Когато поискахме обяснение защо часа е 10:30, а не 11:30, както и в други червени области в България, между другото. Също сме червени, осъзнаваме положението, но този един час не подобрява епидемичната обстановка, е фатален за представителите на ресторанския бизнес. Какво означава това за нас? Вие имате много персонал, много работници. Този един час, казва колегата ви, ще бъде фатален. Точно така, ще бъде фатален. Искаме по някакъв начин да оцелеем. Осъзнаваме обстановката. Без друго, вече по заведенията идват доста малко хора, така че считаме, че няма
обективно становище, че точно заведенията са главното място, където хората се заразяват. Имаме снимков материал, в който се вижда, че други обекти, като заводи, Кауфланд, градски транспорт, там по-не се спазват мерките. Имаше масирани проверки през последните две седмици, където РЗИ не установиха проблеми по заведенията. А вие самите през цялото време на епидемията спазвате ли стриктно мерките? Абсолютно, защото все пак трябва да се варим и да оварим и хората, които са наши клиенти. Те, които се разболеят, съответно ние няма да имаме клиенти, затова ние спазваме стриктно всички мерки. Казвате, проблема не касае само собствениците и управителите на заведенията. Вие сте представител на музикалния бранш. Артистите, да. Смело мога да кажа, говоря не само от местото, където живея, а това касае всички артисти и музиканти, които са на свободна практика и не са на държавен труд. Нека все пак да чуем и директора на регионалната здравна инспекция в Габрово, доктор Николай Пенчоков. Кажете ни, какво наложи налагането на тази рестрикция? Добро утро на зрителите на БНТ 1. Вижте, ситуацията, както казват, всички я разбират и свършват до там. Преди малко чух един господин на обвинила в арогантно поведение за липса на диалог, което изобщо не отговаря на истината. Само преди седмица и половина, две седмици, ние проведохме среща с представителите на същата тази асоциация, само че с ръководители и експлоатиращи нощни заведения в града, заедно с областна дирекция на полиция. На тая среща дискутирахме въпросите, за съжаление, с малко след това да не излезе и заповед на министъра, с която... Тежка ли е епидемичната обстановка към момента? Не, все пак остаете ме да се изкажа, нали, поисках ти... Трябва да има и малко предистория. Ситуацията, както знаят всички, влезе в Габровска област, една от първите, надмина заболяемост 120 на 100 000 души от население. През миналата седмица, следяйки установката за първите 3 дена... Мирела, благодаря ти. Може да запишеш до края тази ретроспекция и гледните точки в Габрово. Протеста така или иначе предстои, така че очакваме репортажи и в новинарските си емисии, за да видим дали ще се постигне съгласие. След дълго и напрегнато очакване, напълно противоположни реакции, денонощно броене на бюлетини, хумор в социалните мрежи и стотици страници анализи на тема «Какво ще стане ако», американците избраха своя нов президент и това е кандидатът на демократите Джо Байден. Той получи гласовете на 74 милиона американци, което според наблюдатели е повече от всеки друг кандидат президент в историята. Какво следва обаче от тук нататък? Ще дискутираме темата сега с Любомир Стефанов, политолог от Нов български университет и Борислав Цеков от изследователския център за Нова Европа. Здравейте и добре дошли. Очаквате ли някакви изненади? Да кажем все пак, доктор Цеков, че електорите се събират след малко повече от месец, на 14 декември, т.е. има някакво време до решението на тази комисия от 538 човека, и Тръмп към момента не признава резултатите. Освен ако нещо не е станало в последния един час. В момента имаме една медийна прогноза за това, че най-вероятният победител ще бъде Джо Байден. Действително, има най-висока вероятност за това. Иначе истината, фактите и юридическото положение е, че изборите не са приключили. Все още се брои в определени щати. Предстои повторно преброяване на резултатите в Уисконсин. Те първа започват съдебни преброявания. Все още има, поне по данните, които излизат през няколко часа, възможност да се обърне резултата в щата Аризона. Там се топи разликата, има още около 100 000 гласа да се преброят, а разликата вече спадна от 70 000 на 18 000. Разбира се, много малка е вероятността от моя гледна точка сега да има размествания на този етап, но защото ние не знаем точно какви са доказателствата, които ще бъдат представени по време на съдебните обжалвания, дали те ще бъдат от такъв мащаб, че да посочват нарушения, които влияят върху резултата. Предстои да видим, така че нямаме президент-елект, нямаме избран президент. Имаме медийна прогноза с висока степен на вероятност, че Джо Байден ще е новия президент. Но той все още не е такъв. Приемате ли, господин Стефанов, тази формулировка? Честно казано, сложна американската система, но не ми се вярва, несериозно изглежда да се
обяви победа, въпреки че не са преброени всички бюлетини до край и след това да се окаже някаква конфузна ситуация и все пак. Не мисля, че ще стигнем до такава ситуация. Значи, факт е, че броенето продължава. Факт е, че ще има дела, заведени искове, поне такива са индикации, че остава на президента Тръмп. Той отказва да признае резултата, който е симптоматично и много тревожно, но пък е не е неочаквано за неговия мандат и стил на поведение, ако щете. Така че не смятам, че ще има обръщане на резултата. Джо Байден ще е следващия президент на Съединените щати, тъй като кампанията на Тръмп от 3 от 4 за ранта ноември, след като започнаха да излизат първите данни, заплашва, че някъде имало избирателни проблеми, драми, криене на бюлетини, недопускане на наблюдатели. И всеки един от тези сигнали не стига даже до съд, а този, който стигна, беше отхвърлен и върнат обратно. Тъй като кампанията на президента Тръмп няма нужда да сезира Върховния съд, до там не се стига толкова лесно, а местните съдилища, тъй като щатите са тези, които са отговорни за организирането избирателния процес. Така че не смятам, че ще се стигне до фарсоподобна ситуация, където да имаме президент, който е избран, президент Елек, както казват американците, и той да бъде денонсиран 5 дена по-късно, въпреки всички проточващи се процеси, които най-вероятно ще продължат в някои щати, може би до края на ноември. Така, само да добавя като юрист, че към момента няма дела от тези големи дела, които се очакват, които да са влизали в съда. Това са подчастни въпроси за наблюдатели и така нататък, но не това е големия въпрос. Големият въпрос е, че все още нямаме избран президент. Изборите не са приключили. Води се психологическа война, нормално, упражнява се натиск. Това е включително създаване на атмосфера, на свършени факти, която определени кръгове се надяват да повлияе на Върховния съд на Съединените щати, когато и ако, а най-вероятно ще се стигне до там. А като казваме безпрецедентно, аз само ще припомня един от случаите, иначе има и по-стари случаи, но 2000-та година, ние сме от това поколение, което добре помним, тогава в продължение на 30 и няколко дни, пак така беше обявен за водещ кандидат, да го кажем, може би така е най-точно, Ал Гор, и се оказа, че на 8 декември Върховния съд постанови решение и президентът стана Джордж Буш, а вестниците бяха принудени да си сменят заглавието. А това е така, но извинявайте, влизаме в една подробност и почваме да броим гласове от порядъка на 652 гласа, тогава преброиха в Флорида повече. 670. Но въпросът е следния, че Върховният съд тогава се намеси, за да не делегитимира избора на президент. В случая такова нещо няма да стане, тъй като сумарно видите, имаше повторно преброяване само в Флорида, което се наложи да се случи. А сега в 5 щата се случи. Няма да има в 5 щата повторно преброяване. Ще има единствено в Джордж най-вероятно, тъй като за Сенат никой не остане на 50%. Ще има в Висконсин, ще има в Джорджия, а в останалите ще има съдебно обжалване. Това четене на фактите, както дявол Евангелието, ни води само в една посока. Никога да не се разбираме за нищо. И това е точно, което направи президента Тръмп. Ние трябва да уважаваме фактите. А фактите са, че нищо не е приключило и има съдебни дела. Аз казвам, съдебни че ще няма. Има, ето днес се внасят. Има заявено намерение. Именно 52 свидетели, 15-тина тома доказателства, но това е работа, която ние сега тук в това студио няма как да знаем конкретните доказателства. Да, запазете си енергията за нашите избори. Не. Нашите избори са толкова далеч от тази наистина сериозна и опустостена действителност. Нещо друго, докато очакваме, разбира се, съвсем финално да бъдат обявени резултатите. Опитвах се, когато си мислех за нашия разговор, да си представя, всички знаем, че инаугурацията винаги е на 20 януари. Това е една огромна церемония, много знакова. Тоест, официално на 20 януари се очаква новоизбрания президент да встъпи в длъжност. Но като че ли отдавна не си спомням толкова на нож да са били двата лагера в предизборната битка. Как ще се уплътни това време до 20 януари? Как си го представяте, господин Цеков? Ще продължи това фактическо двовластие. Водещия кандидат, който най-вероятно ще стане президент, но не е станал още. Висящи процедури и спорове. Но вече обявява сериозни намерения. Разбира се. Това е съвсем естествено. Най-важното, което трябва да имаме предвид, че часовникът няма да се върне назад. Статуквото от преди Тръмп няма да се върне. Разбира се, ще има ревизия на политики, но нито светът ще стане отново еднополюсен, нито вече ще има този монопол на неолибералната визия за Америка, който господстваше доскоро. И като казвате защо толкова остастени, една от големите причини да са наистина не просто остастени, а една огромна мобилизация. Виждаме, че по повече от 70 милиона избиратели гласуваха и за като два електорални блока.
Това е реидеологизацията на тези избори. За първ път от много десетилетия се противопоставиха две различни визии за Америка и за света. Преди това имаше една симбиоза между неоконсерваторите и неолибералите. Казвате и за партии, света. И те се различаваха като Кока-Кола и Пепси-Кола, само по нюансите. Сега вече не е така. Господин Стефанов, вие казахте, че победа на Байдън би била една протегната ръка към Европа. Нека все пак да погледнем малко повече върху ефекта, който очакваме от избора на американците, Европейския съюз и, разбира се, ние тук на Балканите. Очаквате ли като външнополитическа фигура и позиция Джо Байдън да бъде толкова активен, колкото и по вътрешнополитическите теми? Ще му се наложи. Ситуацията, която заварва, е доста динамична. Съгласен съм, че няма да бъде света същия като преди, но не съм сигурен, че това е за добро. Тъй като президентът Тръмп, както се казва, направи каквото можа и развали каквото можа. Може би има и някакви успехи, но дистанцията на времето ще ни позволи да стане обективно да говорим за тези неща. Като че ли на този етап ми спъкват мен повече провалите. Едно от тях е сериозното разстройване на отношенията с Европейския съюз. НАТО се превърна в нещо, което плаши повече партньорите си, отколкото опонентите си, така да го наречем. И това се дължи на стила на управление на президента Тръмп, който направи от всички потенциални партньори и актьори политически врагове, екзистенциални врагове, ако щете. Тези, които не са съгласни с него, са просто изхвърлени зад борда. Това е стила вътрешната политика, това е във външната. Така че да, президента Байдън, с най-голяма вероятност следващия президент на Съединените щати 46-ти, ще му се наложи да поправи доста от тези неща. Да поправи отношенията с Германия. Може би до някъде отношенията с Великобритания, въпреки че той беше привърженик на доста по-различен стил на управление на Великобритания, Обединеното кралство. Счита се за познавачи на Балканите. Очаквате ли тук нещо по-различно от това, което сме свикнали да получаваме като сигнал отвъд океана за начина, по който се развиват процесите? В областта на енергетиката, отношенията. Тук, смятам, тук политиката на Съединените щати ще продължи по абсолютно същия начин. Департамент просто има изготвени протоколи за тези случаи и Северен поток ще е точно този бенчмарк, този случай, който ще бъде наблюдаван с особено внимание. България е част от него, Съединените щати са против него. Отношенията с Русия ще бъдат изострени. Малко енергийният министър ще бъде тук, ще бъде интересно и с нея да коментираме това. Господин Цеков, според вас. Не става дума нито за маниер, нито за лични приумици и прищявки, а за дълбока идеологическа разлика. Традиционните консерватори, които в момента са на власт чрез Тръмп в Републиканската партия, разглеждат евроатлантическия вектор като ненужен за американската политика. Това е в основата на тези жестове, някога дори прекалено безпардонни на Тръмп по отношение на лидерите на Европейския съюз. Периферия са за тях. За тях международните отношения се регулират от ужесточената конкуренция и баланси между трите суперсили. Съединени щати, Китай и Русия. Европейския съюз е важен от гледаща на доктрината на демократите. Там евроатлантизма е начело. А по отношение на Балканите, познавайки добре практическата политика и начина, по който действат двете партии при различните администрации, то във времена, когато те нямаха кой знае каква разлика идеологическа, свидетелствам, дето се казва, че подходът им е доста по-различен. И ще го пречупя през примера с Македония. Ако по отношение на българската позиция за Македония с администрацията на Тръмп може да се разговаря и те могат да чуят и да се преговаря дори по нея, аз ви уверявам, че администрацията евентуална на един бъдещ президент Джо Байдън еднозначно ще упражни натиск спрямо България да приеме безусловно претенциите на Скопие. Господин Стефанов, съгласен ли сте, че можем да видим такава реакция по знакова, особено важна в момента за нас, защото сега това е касае, нас, изключително вижте, важна тема. Въпросът е как ние отстояваме и аргументираме нашите позиции, но подходът на американците е различен. Чакайте да се разбере. Това е така, но американската политика не е политика на Европейския съюз, на европейска държава член. Ние сме си суверена страна и това, че американците имат позиция, нас не е хубаво да я чуем. Обикновено се вълнуват от националните институции, а не от което вие казвате, тъй като първо Тръмп и Републиканската партия 21 век, днеска на 9 ноември не е консервативна национална популистка, но няма да се замеряме с идеологически етикети. Това е ваше мнение, както което не се приема от 70 милиона американци. 74 повече. Милиона мислят обратно, останалите 100, които не са гласували, също не са съгласни. 74 милиона са леви и либерали. Между другото, най-малки бил процента на хората, които са казали, че се колебаят кого да изберат. За първи път толкова твърди привърженици на двамата кандидати. Изречение за момент, господин Цеков. Любомир Стефанов.
са моляви от крайности. Любомир Стефанов. Така че Съединените щати най-вероятно ще вземат отношение по всички тези казуси, включително и казуса с Република Северна Македония. Това е безспорно. Но смятам, че политиката им там ще бъде по-скоро изчаквателна поне в първата година. България в тази първа година може да устоят това, което е нашия национален интерес. Но нашата задача е не толкова да убедим Съединените щати, а нашите европейски партньори, че нашата позиция трябва да бъде чута и тежи. Теориите са едно, политическата практика е много по-различна. И с целия опит, който имам и познание, казвам, че от ден първи американската външна политика по отношение на Балканите ще се активизира и промени в някои отношения добре за България, по отношение на Русия, в други, по отношение на балканските ни проблеми с Македония, няма да бъде добре, ако новия президент бъде Джо Байден. Предстои да видим. Сега е ред на новините. Предполагам, че темата за избора на американски президент отново ще присъства в тях. След това се връщаме за разговор с енергийния министър Теменужка Петкова. Останете с нас. Добро утро на всички, които започвате деня си сега с Българската национална телевизия. Бързам да ви кажа, че Христина, с която сте свикнали да се събуждате, е добре, няма нищо притеснително, няма симптоми. Просто има съмнение, че е контакт на човек с положителен тест на коронавирус и за да спазим стриктно всички правила, днес се замествам аз. В студиото вече е министърът на енергетиката Теменужка Петкова. Добро утро, госпожо министър. Анонсираме този разговор от първите минути на днешното ни предаване, защото има доста въпроси, които ми се ще да изясним. Голяма част от тях, както във всеки един разговор, тънката нишка на коронавируса и разпространението на заразата присъстват и тук така. При първата вълна през пролетта се организирахте, имаше мерки в помощ на хората при плащане на сметките. Планирате ли и сега такива мерки? Защото много пъти, включително и вие представители на правителството, на опозицията, а и анализатори казват, че ни чака много сложна зима. Да, така е. Ние от правителството многократно анонсирахме това, че предстои втора вълна на COVID-19, която ще бъде наистина много, много тежка. Ще бъдем поставени пред изпитание всички ние. Предприеха се, разбира се, всички необходими мерки. Продължава да се предприемат. Ето и в рамките на вчерашния ден беше даден брифинг от страна на министъра на здравеопазването, кмета на Столична община и съответно директора на спешната помощ в София. Анонсираха се мерките, които ще бъдат предприети до края на годината. Нови 80 милиона лева ще влязат в системата на здравеопазването, за да може тя да реагира максимално адекватно и да защитим живота и здравето на хората. Що се отнася до мерките, свързани с облекчение за гражданите, които трябва да платят своите сметки за електрическа енергия, за топлофикация, разбира се, че през месец март ситуацията беше доста по-различна. Вие може би си спомняте, че тогава беше в сила закона за извънредното положение и мерките, които ние предприехме, бяха част именно от този комплекс от мерки, свързани с опазването на живота и здравето на хората. Към настоящият момент ние наблюдаваме много детайлно цялата ситуация и при първа необходимост ще предприемем съответните адекватни мерки. Сигурни ли сте, че имате достатъчно добър поглед върху абсолютно всеки сектор на икономиката? Казвам това, защото много хора в момента изпитват огромни притеснения, че ще загубят работата си, че ще им намалят заплатите, че ще ги пускат в неплатени отпуски заради свито производство. Могат ли те да се чувстват защитени? Могат ли те да бъдат убедени, че вие мислите за всичко това и няма да ни свари такава ситуация неподготвени? Категорично хората трябва да бъдат спокойни, че правителството е на своето място. Ние анализираме непрекъснато ситуацията, правят се непрекъснато анализи по отношение на всеки един сектор с неговите специфики, така че да бъдат предприяти възможно най-добрите мерки, най-щадящите мерки, както за хората, така и за икономиката. Вие знаете каква е нашата позиция към настоящият момент. Виждаме, че много държави и затварят на практика за втори път вратите на държавата, на икономиката. Това ние не смятаме, че трябва да се прави към настоящият момент, защото за нас е изключително важно икономиката да функционира, хората да работят, да запазят своите работни места и да се опитаме да запазим нормалният ритъм на живот, доколкото разбира се е възможно в тази ситуация. А не взимаме ли такова решение, защото нямаме достатъчно силна икономика и достатъчен ресурс да покрием щетите, ако за втори път си затворим държавата?
Както виждаме, нито една икономика в световен мащаб не е готова за такова изпитание. Но това, което ние сме предприели като мерки към настоящият момент, смятаме, че е адекватно на ситуацията и това, към което призоваваме хората, е наистина да спазват тези мерки. Нека да спазват дистанция, да има дезинфекция, да спазват абсолютно всичко онова, което здравните власти казват, за да можем наистина да съхраним и живота и здравето на хората, да съхраним и икономиката си. Що се отнася до това хората дали ще запазят своите работни места, вие знаете, че правителството предприе поредица от мерки в тази посока. Мярката 60 на 40 продължава да работи, тя даде изключително добри резултати и тя е насочена именно към това да запазим работните места, така че хората да бъдат спокойни и да могат да осигурят така своя стандарт и начин на живот. Докато сме на темата за производството и за различните сектори, да ви попитам как тази криза се отразява на енергийния пазар, енергийната борса и преминаването на малките фирми към свободния пазар. Много от тях, може би имала съм възможност да водя такива разговори с представители на работодателите и бизнеса, казват, че дори тук да няма затваряне на държавата, просто е ограничено тяхното производство и тяхната работа, защото други държави са затворени, няма достатъчно доставки и са нарушени бизнес контактите. Така е, безспорно кризата от COVID-19, тази световна пандемия, промени дневния ред на целия свят и това е съвсем нормално. Нормално е бизнеса да изпитва затруднения по отношение на износа на стоки, по отношение на така възможността да се появи на определени пазари. Или да си пазари. Е представил, че той ще потребява повече енергия, пък сега да се оказва, че не му трябва чак толкова много. Какво така се прави в такива случаи? Енергетиката, както знаете, основен структура определящ отрасъл от икономиката на всяка една страна. Що се отнася до българската енергетика, можем да кажем, че по отношение на производство на електрическа енергия през месец март, когато беше първата вълна на пандемията от COVID-19, не се забеляза сериозен спад в производство на електрическа енергия, съответно в потреблението на електрическа енергия, тъй като наистина голяма част от предприятията затвориха врати от търговските центрове, но пък всички тези хора, които не бяха на работните си места, бяха по своите домове, така че потреблението на електрическа енергия не отбеляза сериозен спад. Що се отнася до природния газ, там ситуацията е малко по-различна, тъй като голяма част от заводите, голяма част от предприятията, които ползват природния газ като суровина, точно поради тази причина, свързана с възпрепятстването на достъпа до съседни пазари, свиха своето производство, съответно свиха и потреблението на природен газ. Така че това е към настоящият момент картината по отношение на природния газ, по отношение на електрическата енергия, но Булгаргаз, разбира се, абсолютно така адекватно на ситуацията, предприе съответните мерки, така че да може да регулира съответно и своето потребление и своите доставки на природен газ. Като кажете природен газ и веднага се сещам, тъкмо да се зарадваме, че е паднала цената на природния газ, че е предоговорена и да го видим това в сметките си за парното, и те пак дойдоха някакви странни, някакви доста сериозни. Тъвмо да се оправи тази ситуация и да си изясним защо са ни такива сметките изравнителните от Топлофикация София и природния газ е, че пак поскъпна. Дайте сега да разплетеме цялата тази сложна сюжетна линия. Приключиха всъщност проверките и на Министерството, и на КЕВР за изравнителните сметки на Топлофикация София и какво се оказа в едно-две изречения. Проверката, която Министерството на енергетиката направи в рамките на своите компетентности, показа, че по отношение на сметките, свързани с топлинната енергия за изминалия отоплителен сезон, на практика няма нарушения и няма проблеми, които са свързани с формирането на сметката на потребителите. Приветстваме това, което Топлофикация прави към настоящият момент, а именно да упрости фактурата и да я направи максимално ясна и четима за всички потребители, така че хората наистина да могат да разберат какво количество топлинна енергия са консумирали, каква е съответната цена за съответния период и каква е тяхната сметка. Това, което се получи като така дискусия по отношение на изравнителните сметки, според мен, и то се потвърди в резултат на проверката на колегите от Министерството на енергетиката, е, че по-скоро проблема беше комуникационен. Няма злоупотреби, няма проблеми от гледна точка на формирането на цената на изравнителната сметка на битовите потребители и съответно на българските граждани, на
столичани в частност, така че хората трябва да бъдат спокойни. Предстои да станат известни резултатите от проверката на Комисията за енергийно и водно регулиране, която знаете, че съгласно закона, който беше променен, закона за енергетиката, именно във връзка с това намаление на цената на природния газ, също приключи своята проверка. Тази проверка ще бъде докладвана на българския парламент, така както предвижда закона, така че предстои да разберем какви са резултатите и от проверката на Комисията за енергийно и водно регулиране. Но Министерството на енергетиката не установи проблеми. Проверката на комисията също е приключила, но все още тя не е публично известна. Омбудсмана призова КЕВР да публикува на сайта си изводите от тази проверка, да публикува този доклад, какво е установила комисията след като провери как са правени тези изравнителни сметки. Вие подкрепяте ли, че трябва да бъде публикуван този доклад публично, така че да го видим всички? Аз съм убедена, че този доклад ще бъде публикуван. Изводите от този доклад ще бъдат публикувани, но нека да следваме това, което предвижда закона. Закона предвижда, след като Комисията за енергийно и водно регулиране извърши тази проверка, да докладва на Народното събрание. Тоест няма как тази информация да бъде оповестена преди тя да бъде докладвана пред Народното събрание. Така че Комисията за енергийно и водно регулиране е свършила с фактическите проверки, но сега предстои тези резултати да бъдат официално представени първо в парламента и разбира се след това ще станат и публично достояние. Нашият регулатор работи изключително публично, прозрачно, така че цялата тази информация тя е предназначена за хората и те ще имат достъп до нея. Ако проверките до момента установяват това, което казвате, просто лошо изготвени фактури, лошо обяснени на потребителите, което е немалка вина, сме съгласни всички, защото е хубаво човек, като си види фиша, веднага да разбира за кое какво плаща. Но извън това се питам, това намаляване на цената на газа с 40%, ние кога ще го видим, госпожо Петкова? Защото ние сега не го видяхме. До сега не го видяхме. Намалението на цената на природния газ, ние го виждаме и на българските потребители и българската икономика отчетен положителен ефект от това намаление, който е в размер на 324 милиона лева за периода от август 2019 година до края на август 2020 година. Това е времето, в което ние всъщност се възползвахме от това намаление на цената на природния газ с ретроактивна сила, така както предвижда решението на Европейската комисия. Това, което направиха колегите от Булгаргаз, това, което направихме... Всеки от нас, според вас, това нещо. Ами и в сметките си, съответно за топлинна енергия, всеки един от нас, който ползва природен газ, може да види това по своята сметка. Само ще дам един пример. Ако това, което колегите първо направиха, трябва да е ясно, че ние предоговорихме формулата на база, на която се определя цената на природния газ. Преди предоговарянето на тази формула, цената на природния газ се определяше единствено и само от петролните компоненти, без да има влияние това какви са нивата на пазара по отношение на природния газ. Това, което направиха колегите от Булгаргаз и правителството, да предоговорим условията по отношение на формулата и в тази формула, освен петролната компонента, вече присъства и ефекта от пазара. Тоест има и елемент, който отчита пазара. Всички искахме това. Всички искахме да плащаме наистина пазарната цена и да сме сигурни, че плащаме пазарната цена. Това вече е факт. Ще дам само един пример. Ако ние не бяхме предоговорили формулата, на база на която се определя цената на природния газ, през месец, да речем, юни, цената на природния газ щеше да бъде 40 лева. Това, което българските граждани платиха, беше 20 лева. Така че това е разликата между периода преди предоговарянето и периода след предоговарянето. Направихме един анализ по отношение на ефекта от това предоговаряне и ефектът е положителен и е 324 милиона лева. Това българската икономика и българските потребители са платили по-малко с 324 милиона лева за този период от време. Ако не бяхме предоговорили формулата, щяхме да платим с 324 милиона повече. Сега още две теми, които също са свързани с това, което предстои, от огромно значение. Може би непосредствено ние в момента не усещаме ефекта от тези теми, но те са много важни. Едната от тях е свързана с парите, които очакват всички страни в Европейския съюз от плана за възстановяване и устойчивост заради щетите, които нанася корона кризата. Има ли страната ни ясен национален план, как да се възползва от тези пари. Тя
представя ли го на европейските институции и той харесват ли го? И той харесва ли нашия план? Само преди броени дни вицепремиерът Томислав Дончев представи публично плана за възстановяване и устойчивост. Този план, който всъщност ще гарантира от една страна възстановяването на страната ни от кризата от COVID-19, както в икономически, така и в социален аспект, и от друга страна ще гарантира устойчивото развитие на икономиката за години напред. Така че ние имаме много ясна визия, имаме много ясна цел, много ясна посока, когато сме правили този план. За да стигнем до всички тези проекти в този план, в различните елементи от този план, ние направихме много мащабно проучване, много мащабен анализ в рамките на всяко едно министерство. И всеки един сектор на практика представи най-важните, най-така значимите за обществото теми, които да бъдат включени в този план и да бъдат финансирани със средствата, които са в размер на 12 милиарда лева, средства, които са заделени за България. Така че в този план ние много ясно сме посочили как виждаме възстановяването на България от COVID-19, чрез какви проекти и как ще гарантират тези проекти устойчивото развитие на нашата икономика и растежа в следващите години. Не се ли получава обаче така, госпожо министър, че Европейския съюз очаква от нас ние да се разделяме с технологии, които все повече трябва да отпадат икономически като въглищата, а пък ние говорим за саниране? Те ни казват спрете с въглищата, ние казваме добре ще си санираме сградите. На първо място енергийната ефективност е един от основните приоритети на Европейския съюз, когато става дума за енергийна сигурност, когато става дума за прехода към нисковъглеродна икономика, и това е съвсем нормално да бъде така. И не случайно нашия основен акцент по отношение на един от стълбовете, наречен Зелена България, е именно енергийната ефективност. За този сектор са заделени 3 милиарда лева. Тоест една много съществена част от средствата, които са отделени по стълб Зелена България, те са 4 милиарда 499 милиона лева, 3 милиарда лева са заделени за енергийна ефективност. Когато говорим за енергийна ефективност, трябва да имаме предвид това, че става дума не само за жилищни сгради, многофамилни, еднофамилни. Тук говорим за първи път и за енергийна ефективност по отношение на промишлените сгради. Това ще бъде вече пряка подкрепа за българския бизнес, така че той да може да преодолее тази висока енергийна интензивност, която към настоящият момент има. Отделно от това, предвиждаме да бъдат... А с въглишните централи какво ще правим? Какво централи е предвидено за тях? Да, въглишните централи са една много важна тема за България. Чувствителна за нас, но изключително... са безапелационни европейските изключително институции. Важна тема. Европейските институции, разбира се, са безапелационни в стремежа си това да бъде Европа, Европейския съюз, да бъде лидер в борбата с климатичните промени. България, разбира се, подкрепя тази политика, но ние много ясно сме поставили своите условия и своите искания по отношение на този преход. Това, което ние отстояваме в нашата позиция, това, което премиера защитава във всички така съвети, това, което аз като енергиен министър отстоявам в рамките на срещите на енергийните министри, е именно това. Този преход трябва да бъде плавен, трябва да бъде справедлив и трябва да бъде съобразен със спецификата на всяка една държава членка. Така че за нас въглишните централи са много важни. Те са ни основна базова мощност, нашата електроенергийна система. 46% от енергията идва точно от тези централи. През зимата този процент нараства до 60%. Тоест ние трябва да извървим този път на прехода плавно, без да има рискове за нашата енергийна сигурност и без да има други негативни последици за конкурентоспособността на нашата икономика. И убеждавайки европейските си партньори, че ние наистина правим зелен преход. Сега към друго партньорство, свързано с темата за избора на нов американски президент. Преди да влезем с вас в студиото, разговарях тук с анализатори и там споменахме една среща, която се състоя точно месец преди американските избори. Тук беше помощник държавния секретар по енергийните въпроси. Той се срещна с вас и каза, общо взето запомнихме две неща. Съединените щати разглеждат Балкански поток като продължение на Турски поток и единствената разлика, която виждате, е в името, но не и в това, че Русия използва енергията като източник на влияние, каза той. И другото, което стана ясно, е, че не е особен оптимист по отношение на бъдещето на АЕЦ Белене. Това, което смятат анализаторите, включително и външнополитически,
е, че в това отношение няма да има голяма разлика между политиката на администрацията на господин Тръмп и тази на Джо Байден. Тогава какво ще правим ние с тези два проекта? Съединените американски щати са наш стратегически партньор. Стратегически е нашия диалог и в областта на енергетиката. Смея да твърдя, че през последните 5 години беше направена много сериозна крачка напред към основните приоритети, които ние като правителство сме си заложили, а именно диверсификацията на доставката на енергийни ресурси. Като тук се включва доставката на природен газ от различни източници, по различни маршрути, доставката по отношение на свежото, диверсификацията по отношение на свежото ядрено гориво. Така че ние имаме изключително сериозен напредък в тази посока. Знаете, че сме на финала на реализацията на интерконектора Гърция-България, един проект, който е от изключителна важност, не само за България, който и за Гърция. Който получава и тяхната подкрепа, защото той е пример за именно такова разнообразие на източник. Точно така. Този Но проект... те казват, изобщо всъщност всички сме в очакване на това, дали американците ще наложат санкции на потока. Що се отнася до проекта, свързан с разширението на газоразпределителната, газопреносната мрежа на територията на България от българо-турска граница до българо-сръбска граница, тук трябва да кажем, че това е един проект, който се реализира в изпълнение на решение на Народното събрание, на Министерски съвет. С това решение на Народното събрание беше променена енергийната стратегия и проекта, свързан с реализацията на проекта Балкански поток, беше включен в тази енергийна стратегия до края на 2020 година. Там са заложени в тази стратегия нашите приоритети и стратегически проекти, които трябва да бъдат реализирани. И този проект беше включен там, заедно с това България да участва в терминала за втечнен природен газ на Александрополис и с това България да направи борса за търговия с природен газ. Всеки един от тези проекти, за които споменах и които бяха включени в актуализираната енергийна стратегия на България през месец ноември 2018 година, вече се реализират и са факт. Що се отнася до проекта Балкански поток, трябва да кажем, че това го споделихме, разбира се, с нашите американски партньори и в срещата си с господин Фанън. Обясних какви са така основните разлики по отношение на нашия проект. Това е проект, който се реализира изцяло на територията на България, проект, който се реализира от българската компания Булгартрансгаз, в чийто капитал едноличен собственик е българската държава. Така че това е проект, който няма да има възможност за влияние на нито една друга компания или нито една друга държава. Този проект ще носи приходи за България, защото за нас е изключително важно да запазим своето стратегическо място на газовата карта на Европа. А това може да се случи единствено и само, ако ние имаме необходимата инфраструктура, която да ни даде възможност да доставяме природен газ от различни източници и по различни маршрути. Това щях да вметна и аз, че всъщност тук въпросът не е за това, че ние си подготвяме такава инфраструктура, за това откъде идва суровината. В тази връзка да ви попитам какво става с седми блок на АЕЦ. Само още може би една дума по отношение на проекта за разширение на газопреносната инфраструктура на територията на България или така наречения поток, Балкански поток. Само да кажем, че този проект се реализира изцяло в съответствие с европейските правила. Както по отношение на природния газ, така и по отношение на регулаторната рамка, така и по отношение на обществените поръчки. Така че ние сме спазили абсолютно всяко едно изискване на европейското и национално законодателство в тази посока. Ако това не беше така, отдавна щяхме да имаме обратната информация от нашите колеги от Брюксел. Така че хората трябва да бъдат спокойни и да са наясно, че ние сме спазили всички правила. Що се отнася до седми блок на АЕЦ? Що се отнася до седми блок на АЕЦ Козлодуй? Вие знаете, че Министерски съвет взе решение, с което даде мандат на българският енергиен холдинг да предприеме действия, да направи проучване, което е свързано с разработване на нови технологии, ядрени технологии за мирни цели, именно от страна на нашите американски партньори, тъй като нашата основна политика в областта на енергетиката, именно диверсификацията на енергийни ресурси, енергийни технологии, така че до края на месец януари 2021 година българският енергиен холдинг трябва да бъде готов с резултатите от проучването и анализа, който е направил, от преговорите, от разговорите, които е провел с съответните американски компании и тогава вече ще имаме много по-голяма и много по-обстойна информация. Само да ви помоля в една минута за кратък отговор. Доста амбициозни и доста мащабни проекти споменавате. Как ще ги реализираме в година, в която всичко е толкова трудно предвидимо? А и все пак им идват избори.
Ами, ние сме почти на финала с реализацията на тези проекти. Ние по тези проекти работим години наред. Това не е плод на усилията в рамките на 6, 7 или 8 месеца. Това е резултат от нашата трайна политика. Да, но сама казахте, че сметките на всички се объркаха. Така е, но ние сме на такъв етап от проектите, в които вървим към техния успешен финал. Там, където има забавяне, както е с интерконектора Гърция-България, забавянето се получи в резултат именно на кризата от COVID-19. Колегите от гръцката компания, която строи проекта, правят всичко необходимо, така че да реорганизират своята работа и това закъснение да бъде компенсирано. Накрая само да ви попитам, казвате, те са почти към финала. Когато предстоят избори, когато става въпрос за толкова важни стратегически проекти, както самата вие ги определихте, трябва ли да се търси политически консенсус, така че тези проекти да не започват и да не спират в годините, да има някаква приемственост, поне по отношение на големите стратегически проекти, и търсите ли такъв консенсус? Вижте, изборите идват и си отиват, хората ще дадат своя глас, ще дадат своя вот. Това, което ние като държавници, като управление, като отговорни хора трябва да направим, е да работим в интерес на българските граждани. Смело мога да кажа, че премиера Борисов, нашето правителство, работим изключително и само в интерес на българските граждани. Всички тези проекти, за които споменах, са единствено и само в интерес на България и на българските граждани. Така че аз не виждам политическа сила, която да иска те да не се случат. Благодаря ви. И аз благодаря. Кратко прекъсване и се връщаме тук в студиото с един много важен разговор за даряването на кръвна плазма. Добър ден, добро утро на доктор Николай Николов, директора на Националния център по трансфузионна хематология. Здравейте, доктор Николов. Надявам се, че ни чувате и че ни виждате. Да, добро утро на вас и на вашите зрители. Добро утро. Силни емоции и вяра в добрите хора предизвикаха кадрите на опашка от чакащи, които искаха да дарят плазма за поредния заразен с вируса лекар. Има ли много желаещи да даряват и в момента? В момента, преди да се кача, за да дам интервюто, минах през сектора, записаните от предишни дни дойдоха и започват предварителното изследване, така че всичко върви организирано. Разбрахме, че не връщате хора, дори вече няколко пъти се налага извънредно да работите ви и вашите екипи, когато има желаещи. В момента има явно хора, които желаят да дарят кръвна плазма. Въпросът е, продължава ли обаче да има и недостиг? Ами, недостиг не бих казал, защото се опитваме максимално да отговорим на всички искания от лечебните заведения. Това става свързано и с кръвните групи, които даряват предходния ден. На следващия ден всичко, което е взето, се освобождава и се подава на лечебните заведения. Нямаме възможност да създаваме депо, което да може буферно да реагираме при дадени ситуации. Търсенето е... Благодаря ви това. Сега да уточним нещо важно. Това са хора, които трябва да дойдат 40 дена след отрицателен PCR тест при прекаран коронавирус. Тоест тези, които са преминали... най-късно до края на септември, първите дни на октомври. Нали правилно така изчисляваме? Ами да, правилно разбирате. Трябва задължително да има PCR изследване и то да е положително. И от датата на резултата да са минимум 40 дни преминало. Да няма съпътстващи заболявания, да няма прием на лекарства, така че и още всичките други изисквания, които са за нормално кръводаряване. Доктор Николов, има ли значение кога хората, които искат да дарят кръвна плазма, са преминали през вируса? Могат ли да дойдат и хора, които са имали вируса през лятото или дори месеците преди това? Ами, не ви разбрах нещо смущение по връзката. Въпросът не ви разбрах. Отново въпроса, има ли значение кога хората, които искат да дарят кръвна плазма, са имали вируса? Може ли това да са хора, които са го прекарали лятото или дори края на пролетта? Ами, даряват от цялата страна. Даряват от цялата страна и ние сме създали организация да има едно предварително записване с цел
чувайки се с шефовете на екипите, два екипа сме създали, да може да се направи един предварителен скрининг в разговора, за да се уточни всичките тези изисквания и хората да не идват от далечни места в страната и да бъдат върнати. Благодаря ви много на вас и на екипа. Ви пожелавам лека работа и благодарности на всички хора, които мислят за другите. Хубаво е, че в тези сложни дни много хора наистина са готови да не мислят само за себе си, а да помагат, и дарителите, и медицински екип на доктор Николов участват в това да си помагаме един на друг. Сега към още една кауза. Тя е в помощ на хората, които са останали без дом. И в Русе вече 10 години разчитат през зимните месеци на кризисната трапезария на Българския Червен кръст. В нея от средата на ноември и до началото на март хората могат да се приютят за кратко и да вземат храна, за да преживяват зимата. Сега обаче въпросът е дали пандемията ще позволи на кухнята да работи и при какъв режим. Включваме по темата Теодор Стамбулиев. Здравейте! Здравейте! Намираме се точно в столовата на кризисния център на Българския Червен кръст. Както виждате, в момента тя не работи, но не заради някакъв проблем, а защото по принцип отваря след средата на ноември. Сега обаче тук все още всичко е тихо и няма никакви посетители. Обаче ще попитаме дали ще работи и дали ще има някакъв шанс тези хора да продължат да се хранят през най-студените зимни месеци. Това ще научим от директора на Българския Червен кръст, госпожа Ябанозова. Госпожо Ябанозова, ще проработи ли кризисният център и столовата? Добро утро на вашите зрители. Разбира се, че ще работим и тази година. Знаете, ние имаме повече от 10 години активна работа с бездомните и скитащи лица на територията на град Русе. Тази година, свързано с това, че в момента, знаете, ситуацията е доста осложнена, в извънредна епидемиологична обстановка сме, трапезарията ще работи по един малко по-различен модел. Всеки от нашите потребители, които обикновено са между 40 и 50 души, ще получава един път седмично топла храна и пакет с консерви и пакетирани храни, които да му стигат до края на седмицата. На какъв принцип и какво ще получават всъщност? Идеята ни е следната. Тези хора да не се събират на едно място в един ден, всеки ден да минават през трапезарията около 10 на души, за да можем да продължим и с индивидуалните консултации с тях, като в деня, в който те идват да си получат хранителния пакет, ще получават топла супа, чай и сандвич, както традиционно. За останалите дни ще имат консервирана храна или пакетирана съответно, за да могат да се хранят. Трябва да спазваме всички абсолютно мерките. Задължително те ще получават маска, дезинфектант и, разбира се, индивидуалния комплект за хигиенизиране, така да се каже, защото смятаме при един малко по-строг режим хората също да имат възможност да ползват баня, който има желание, разбира се. Тук получават също храната си възрастни хора над 70 години. Как ще предотвратите смесването на потоците? Ще има един толеранс от около час и половина, т.е. няма да има въобще смесване на хора, за да можем да запазим живота и здравето на абсолютно всички, както на възрастните, така и на бездомните и скитащи лица, и разбира се на доброволците и служителите. Като говорим за бездомни, колко хора идват тук в това положение и какви са ви наблюденията? Увеличава ли се броят на бездомните хора в града? Всяка година при нас идват между 40 и 50 души. Миналата година бяха 48 по списък. Като миналата година бяха установени 10 нови лица. Разбира се, не всички имат желание да посещават, но спорадично идват. Тази година планираме обходите на мобилните ни екипи да започнат в средата на месеца, за да можем да разгласим, да можем да обясним новия ни начин на работа и съответно да стартираме някъде към края на месеца, защото знаете, че този център, тази кризисна трапезария отваря в и работи в най-студените зимни месеци. Затова края на ноември, началото на декември ние ще стартираме работа с хората,
като разбира се, те ще си получат и подаръчетата за Коледа, за Нова година. Тоест, просто ще се стремим да не събираме хора на едно място, но те да бъдат обгрижени доколкото може от нас. Колко доброволеца работят тук? Имате ли недостиг или са достатъчни? Какво е положението и с бюджета? С бюджета мога да благодаря на нашето национално ръководство, че и тази година получихме подкрепа, за да може центъра да функционира. През месеците януари и февруари БЧК Русе със собствени средства обгрижва тези хора. По отношение на доброволците, над 15 доброволеца работят всяка година в трапезарията. Но поради факта, че много от тях са на по-така възраст на 65, защото са много активни наистина нашите възрастни доброволки, тази година и там ще направим една малка реорганизация, защото все пак не бива да ги подлагаме на риски тях. Благодаря ви. Както разбрахме, и тази година кризисният център ще продължи да работи и всички ще получат необходимите си продукти. Това е от нас, колеги. Благодаря на Теодор и екипа ни от Русе. Хубаво е това, че дадохме надежда с реорганизацията на кухнята, така че тя да може да работи и в тази усложнена обстановка. И сега, след като дадохме надежда, малко ще помечтаем. Подкастът на БНТ Американска мечта е повод за разговора ми с неговите автори и наши колеги. Тук са международните редактори Биляна Бонева и Милен Атанасов. Здравейте и добре дошли. Сега да ви помоля за зрителите да разкажете малко повече за това каква е идеята. Само да ви кажа, че ние в най-първите минути на предаването, като преглеждахме интересното в интернет, представихме една история, но тук е момент, обещахме тогава, че ще разкажете малко повече. Действително, формата, който се получи, напоследък, смея да твърдя, който се развива от началото на годината, е доста интересен, нещо като радио в телевизията, но той е доста по-свободен. Както виждате, изборите идват и си отиват, президентите идват и си отиват. Подкастът се надявам да остане и да трае доста дълго. Американската мечта е нещо, което никога не си отива, но пък то се променя. И ние решихме да проверим всъщност как чрез не толкова известни или не толкова прочути, но всъщност доста, доста значими за себе си и за околните хора, тази мечта намира израз и от двете страни на океана. Въобще не рубуваме на граници. Кои са героите на тези истории, Биляна? Търсим наистина голямо разнообразие. В смисъл, не търсим супер преуспели хора или хора, които са много разочаровани и са се върнали. Търсим всякакви измерения на тази американска мечта. Искам да подчертая, че не само българи, не само американци. Наистина подготвяме в следващите епизоди за хора от Балканите, за които наистина са стигнали до някакви изключително големи постижения, например в технологиите. Става въпрос за летящи таксита, за някакви такива истории, които малко... Технологиите на бъдещето. Влизат в новините под други форми. За всички тези постижения наистина стоят много хора и много мечти. Затова се опитваме във всички сфери да влезем. Приличат ли си по нещо историите, които сте успели да съберете до момента? Ще ви кажа защо ви питам това. Спомням си, че когато преди години бях в Америка, в Сан-Франциско, запознах на улицата с една французойка и тя ми каза: о, сега тук всичко е много по-различно. Сега е много по-трудно да сбъднеш мечтата си. Някога, когато дойдох преди 40 години, аз наистина буквално за един месец прообърнах целия си живот. По-скоро такива ли са историите, които чувате вие? По-скоро гледните точки са различни, защото оказва се, ако трябва до тук наистина да помислим какво е общото между всичко, което са ни казали, това е стремежа на хората към красивото и към това да се чувстват по-свободни. И аз тук ще се изкуша дори да открехна една малка вратичка към историята, която пускаме тази седмица, тъй като форматът е седмичен. Историята има доста общо и с телевизията. Ще видите, тук има случайно се намесиха и лица от телевизията.
историята е на българин, историята е отвъд океана, но по-важното е какво каза той. За мен все още този образ е много жив след разговора, който имахме с Биляна. Той каза, аз живея в Лос-Анджелис повече от 20 години вече. И за мен всъщност най-важното е, че съседите ми са доста разкрепостени хора. Гледат домашен любимец, който е прасе, което е боядисано в зелено. Изключително екстравагантно изглежда и звучи всичко това. Ние с тях се поздравяваме усмихнати всяка сутрин. Малко по-надолу по улицата има изключително консервативна синагога с съответния набор от хора, които влизат и излизат от нея. Същите тези хора по същия начин съвсем усмихнати се поздравяват с хората, които пък разхождат зеленото прасе като домашен любимец по улицата. Тоест, има една такава атмосфера, която наистина си заслужава човек да усети, казани този българин. Спирам до тук с информацията. Да, ще бъде интересно всъщност да видим, не само да чуем техните лични истории, Биляна, но и да видим Америка, избъдването на мечтата за живота, който си представяш, през менталитета и през моментната снимка на живота на всеки един от вашите герои. Казахме един път в седмицата, как най-лесно, сега аз ако реша с телефона си, че влизам в метрото и искам да послушам нещо интересно, как най-лесно мога да го направя? Най-лесно е през сайта на БНТ и на новинарския сайт, където вече има рубрика, мисля си, има рубрика подкаст. От друга страна, всички други официални канали, които са... Той, Милена, да, официалните платформи, Spotify, които са Spotify, SoundCloud, Apple, всички, които поддържат основните аудиоканали, свободни, да, за достъп. Там вече присъстваме, там присъства, също, да, много стабилно и дори оглавяваме вече някакви класации, се оказа. Така че сме много щастливи. Да. И независимо, че този формат не е толкова популярен в България, ние сме сигурни, че той ще става все по-интересен за аудиторията от гледна точка на това, че наистина пандемията променя и много навици. Сега това дистанционно обучение, работа дава една друга възможност хората и по някакъв друг начин да гледат това, и слушат. Това и щях да ви питам преди малко, защото аз изпомням кога беше, може би беше преди около 2-3 месеца, когато тук направихме една поредица от подкасти. Да. С различни наши колеги, с международни редактори, репортери, другите наши колеги от Ньюзрума, от нашата дирекция. И тогава си спомням, че вие бяхте от тези, които бяха много въодушевени. Аз, честно казано, не можех много да разбера за какво по-точно сега трябва да го правим това. Все още ми трябва време, за да осъзная плюсовете на подкаста. Но вие бяхте от тези наши колеги, които от самото начало казахте, да, идеята е страхотна и много популярна. Защо е толкова популярна? Наистина, може би изглежда до този момент е по-популярна извън България, отколкото в страната ни. Само че смея да твърда, че идеята набира страшна скорост тук у нас. Форматът е много свободен. Смея да твърдя, че бързината, с която се осъществява като продукт, и свободата, която дава и на събеседника, който не е обременен толкова от студия, камери и така нататък, го кара да сподели доста повече. И това се харесва на хората. Биляна спомена за този момент с COVID-а, стартирането на формата по БНТ и по време на COVID-а, според мен не е случайно. Хората в такива моменти търсят много повече контакти, т.е. нищата на директния контакт се освобождава. Първата поредица беше на тема медийна грамотност, да, и там Антон Андонов от нашия управителен съвет ни задаваше въпроси, всеки разказваше какви куриозни и други интересни случки. Не би ли беше по-лесно да споделяме там? Да, но сега се замислих, може ли този разговор, който водим ние тримата в момента, ако му слушаме само звука, да го наречем подкаст? Какви са триковете, за да го направим така, че да ни слушат? Трикове има много. Въпросът е, че форматът е до толкова свободен, че не може да му се даде точно определение в момента. Той в момента продължава да се развива. И много неща, които доскоро бяха блок, сега отиват
по-скоро към подкаста. Друг би казал, добре, а какво е разликата между радиото и подкаста? Ами на моменти има много прилики. Друг път е доста по-различно, защото това е все пак някакъв ограничен формат с начало и край. Аз дори смея да твърдя, че мога да правя алюзии с озвучените текстове на книги, т.е. тези звукови файлове, които хората забързани в деня, но имащи нужда от такава информация или от такъв прочит получават през слушалките. Все пак ще посъветвам хората да не се отдават, т.е. винаги да оставят едното ухо да слуша какво се случва около тях и с другото може би да се отдават на подобни формати. Но не мога да кажа точно. Формата се развива и ако този разговор бъде обработен подобаващо, да, той може да влезе и в рубрика като подкаст, но трикове има страшно много. Ще ги оставя на професионалистите. Добре. Международните редактори, както всички други журналисти в нашия нюзрум, винаги са учени и са обичали да търсят истински истории. При нас никога международните новини не са били просто каза тази агенция или категорично заяви еди кой си президент на еди коя си държава, с което ние определено се гордеем. Така че вие сте търсачи на истории, вие си намирате истории, но ако някой, който ни слуша сега и ни гледа или слуша вашия подкаст и иска да ви предложи история, как става обратната връзка? Всичките канали обратни, които важат и за новините, всички, които имат истории, са добре дошли за нас, така че ще се радваме всеки да сподели. Имейлите, Фейсбук, всичко. И наистина сме отворени, защото искаме да провокираме хората и в тази сфера. Така че ще се радваме. Казахте, че имате добра популярност в известни платформи за подкаст. С каква история? Ами, с първата история, ние за сега имаме две истории. С коя от двете? Знам ги. С първата история, това е за една американка, антроположка, с която ние случайно се бяхме запознали преди 8 години. Тогава тя работеше към Чистота. И наистина една година почти към столична община. Тя чистеше Софийските улици изцяло научна цел. Изучаваше българското общество. Всъщност, нейната специалност е да изучава обществата чрез отпадъците. Това го правят и в Америка. Изучават, например, отпадъците, които оставя имигрантската вълна, преминавайки през границата от Мексико. Това е как се променят, как се променило, например, тя изучаваше как се променило българското общество преди да влезе в Европейския съюз, след като е влязла, България е влязла в Европейския съюз. Така че това беше нейната история. Сега е преподавател в Калифорнийския университет. Но всъщност това, което тя сподели, че американската й мечта сега е да се върне в България, защото толкова вече добре познава българското общество и се е привързала към него, че иска да се върне. И другата история е изключително впечатляваща. Тази, която споменахме сутринта, като преглеждахме интересни теми от мрежата. Как започваш от чистотата и наистина променяш по изключителен начин целия си живот? Това са вдъхновяващи примери, със сигурност. Сега аз да кажа отново на нашите зрители, на всички, които обичат тази нова форма на комуникация, подкаст, че можете да се свържете с екипа ни на всички познати платформи, на страниците ни във Facebook, в Instagram, на нашите имейли news@bnt.bg, също на имейла на сутрешния блог start@bnt.bg. Уверявам ви, че всички тези платформи следим постоянно, така че интересните ваши истории да могат да стигат до всички нас. Благодаря ви на вас. Пожелавам ви много слушатели, много фенове на подкаста, който правите и още много различни идеи за подкаст, защото явно там е някаква част от бъдещето на нашата професия. Сега включваме Студио 5, за да научим какви ще бъдат темите.
Добро утро, трябва Доби. Да се обърна назад. Извинявай, Мария, малко нетипично тук. Не се обръща, аз мога да говоря и на гърба ти. Всъщност да се обърна към нашите зрители, само за да кажа, че от тази седмица 100% будни ще бъдат 50% на живо тук от студиото и 50% включени по Viber. Т.е. тази седмица Стефан Щерев ще си е вкъщи, на диванчето, дистанционно с мен. А иначе първата тема, с която започваме, е изключително интересна. Знаем, че интересът е много голям. Как Тръмп успя да излекува себе си за 3 дни от коронавирус, тази тайна ще ни разкрие професор Йонко Мермерски. А също така ще тръгнем по следите на най-голямото светилище в Родопите. Павел Владимиров очаквам на живо да ни разкаже за това как да храним душата си, за да ни слуша тя и ще покаже храненото на София и Софийско. Казвам ти само малка част от акцентите в това двучасово предаване. Започваме малко след новините в 9 и сме чак до 11. Благодаря ти, Мария. Радвам се да те видя в студиото на 100% будни. Ето един пример как правилата трябва да се спазват. Такава е ситуацията и с нашата водеща на сутрешния блок Христина. Тя се чувства добре, просто има съмнение, че е контактна с човек, който е дал положителна проба и за да спазим правилата. Остава днес и утре вкъщи. Утре сутрешния блок, денят започва, ще води Надя Обретенова. Аз ви пожелавам приятен и спокоен ден.